1:5:2:6:4:1705.4 Иисус учеше да се обръщат към чувствата като метод за привличане и съсредоточаване на вниманието върху интелекта. Той наричаше такъв пробуден и оживен разум врата на душата, където пребивава духовната природа на човека, и за да създаде надежден резултат, истинско преобразуване на характера, тази духовна. Същност трябва да разпознае истината и да отговори на духовния призив на Евангелието. 1:5:2:6:5:1705.5 По такъв начин Исус се стремеше да подготви апостолите за предстоящото сътресение, кризата в обществено отношение към Него, до която оставаха само няколко дни. Той им обясни, че религиозните управители на Йерусалим ще влязат в заговор с Ирод Антипа с цел да ги унищожат. Апостолите започнаха в попълна степен, макар и неокончателно, да осъзнават, че Исус не смята да сяда на трона на Давид. Сега те добре разбираха, че успехите в разпространението на духовната истина не се постигат за сметка на материални чудеса. Те започнаха да си дават сметка, че насищането на 5000 и народното движение за коронацията на Исус бяха кулминацията в очакването на чудотворни действия и вълшебни деяния, върхът на популярността на Исус сред народа. Те смътно разбираха и предчувстваха бъдещото духовно разделяне и жестока връжда. Тези 12 човека постепенно осъзнаваха истинския характер на своята мисия като посланици на царството и те започнаха да се готвят за суровите и тежки изпитания, стоварили се в последната година от служението на учителя на земята. 1:5:2:6:6:1706.1 Преди да напуснат Генисарет, Иисус ги просвети относно чудотворното насищане на 5000, обяснявайки каква именно цел преследваше тази необичайна демонстрация на съзидателна енергия, и ги увери, че той е отстъпил на своето съчувствено отношение към тълпата, след като се е убедил, че това съответства на волята на Отеца. 7. В Йерусалим. 1:5:2:7:1:1706.2 В неделя, 3 април, съпровождан само от 12-те апостоли, Иисус тръгна от Вицаида към Йерусалим. Стремейки се да избягва тълпата и желайки да привлича колкото може по-малко внимание, те тръгнаха през Гераса и Филаделфия. Иисус им забрани да учат народа по време на това пътешествие, както не разреши и да учат или проповядват по време на пребиваването им в Йерусалим. Късно вечерта в сряда, 6 април, те пристигнаха във Витания, намираща се недалеч от Йерусалим. Първата нощ те прекараха в дома на Лазар, Марта и Мария, но на следващия ден се разделиха. Исус, заедно с Йоан, се разположи в дома на един вярващ на име Симон, в съседство с дома на Лазар във Витания. Юда Искариот и Симон Зилот отидоха при свои приятели в Йерусалим, докато останалите апостоли се настаниха по двама в различни домове. 1:5:2:7:2:1706.3 По време на тази пасха Исус посети Йерусалим само веднъж, във Великия ден на празника. Абнер довеждаше много йерусалимски вярващи във Витания за среща с Исус. По време на пребиваването в Йерусалим, 12-те разбраха колко ожесточено става отношението към техния учител. Напускайки Йерусалим, никой от тях не се съмняваше в надигащата се криза. 1:5:2:7:3:1706.4 В неделя, 24 април, Иисус и апостолите напуснаха Йерусалим и тръгнаха към Вицаида през крайбрежните градове Йопия, Кесария и Птолемайда. След това те навлязоха навътре в страната, поемайки по пътя за Рама и Хоразин и пристигнаха в Вицаида в петък, 29 април. Веднага след завръщането им вкъщи Исус изпрати Андрей да измоли от началника на синагогата разрешение да говори на следващия ден, в събота, по време на дневното богослужение. Исус добре знаеше, че това ще бъде последният път, когато ще му бъде разрешено да говори в синагогата на Капернум. Книгата Орантия. Документ 152 части съдържание. Документ 154. Документ 153. Кризата в Капернум. 1:5:3:0:1:1707.1 Вечерта в петък, в деня на пристигането им във Вицаида, и сутринта в събота апостолите забелязаха, че Исус е погълнат от някакъв сериозен проблем. Те видяха, че учителят се е замислил необичайно дълбоко за решението на някакъв важен въпрос. Той не закуси и почти нищо не яде на обяд. Цялата съботна сутрин и предишната вечер апостолите и техните съратници се събираха на малки групи в дома, в градината и на брега. Неопределеността на положението ги държеше в напрежение и лошите предчувствия вселяваха тревога в тях. Исус беше неразговорчив, откакто бяха напуснали Йерусалим. 1:5:3:0:2:1707.2 За пръв път от много месеците виждаха учителя толкова потопен в себе си и толкова необщителен. Даже Симон Петър беше угнетен, ако не потиснат. Андрей беше объркан, не знаейки какво да направи за своите обесърчени съратници. Натанаил каза, че е настъпило затишие пред буря.
Тома предположи, че ще стане нещо, излизащо извън рамките на обичайното. Филип посъветва Давид. Зеведеев да забрави за плановете за осигуряване на народа с храна и квартира, докато не узнаем за какво мисли учителят. Матей за пореден път се опита да напълни хазната. Яков и Йоан обсъждаха предстоящата проповед в синагогата и изказваха многобройни предположения за нейния характер и обсек. Симон Зилот изрази убеждението, а по същество и надеждата, че може би небесният баща се кани да се намеси по някакъв неочакван начин, за да защити и подкрепи своя син. А Юда Искариот се осмели да се утешава с мисълта, че може би Исус горчиво ще се разкаива, след като не му достигна смелост и мъжество да позволи на 5000 да го провъзгласят за цар на евреите. 1.5.3.0.3.1707.3 Именно такава група потиснати и безутешни последователи остави Исус, тръгвайки в този хубав съботен ден към синагогата на Капернаум, за да излезе със своята епохална проповед. Единственият, от когото той чу думи на добро напътствие, беше единият от нищо неподозиращите близнаци Алфееви, който радостно приветства Исус, когато той излезе от дома и се отправи към синагогата, ние ще се молим Отецът да ти помага и при нас да дойде повече народ, отколкото когато и да било преди. Едно обстановката в синагогата. 1.5.3.1.1.1707.4 беше чудесен ден, когато в 3 часа след обед високото събрание приветства Исус в новата синагога в Капернаум. Председателстваше Яир, предал на Исус писанията. В навечерието. От Йерусалим пристигнаха 53 фарисеи и садукеи също. Така присъстваха и повече от 30 предводителя и началници на околните синагоги, които се подчиняваха на непосредственото разпореждане на Йерусалимския синедрион и бяха ортодоксален авангард, пристигнал за обявяването на открита война на Исус и неговите ученици. Редом с тези еврейски водачи на почетните места седяха официалните наблюдатели на Ирод Антипа, изпратени за проверка на тревожните съобщения, че народът се е опитал да провъзгласи Исус за цар на евреите във владенията на неговия брат Филип. 1.5.3.1.2.1708.1 Исус разбираше, че го заплашва официално обявяване на открита война от страна на растящата армия на неговите врагове и реши смело да тръгне в настъпление. При насищането на 5000 той отправи предизвикателство към техните идеи за материален месия, сега той отново реши да атакува открито тяхната представа за юдейски избавител. Кризата, започнала с насищането на 5000 и завършила с тази древна съботна проповед в синагогата, ознаменува спад във вълните на народната слава и признание. Занапред. Тружениците на царството отделяха повече внимание на по-важна задача, завоюването на устойчиви духом новообърнати за истинско религиозно общочовешко братство. Тази проповед стана преломен момент в прехода от обсъждане, противоречия и вземането на решение за открита война и окончателно признание, или окончателно отхвърляне. 1.5.3.1.3.1708.2 Учителят добре знаеше, че в своето съзнание много от последователите му бавно, но неизбежно се готвят да го отхвърлят. Той също така знаеше, че много от неговите ученици бавно, но явно преминават през такова възпитание на разума и дисциплината на душите, които ще им позволят да преодолеят съмненията и мъжествено да се утвърдят в зрялата вяра в Евангелието за царството. Исус прекрасно разбираше как хората се готвят за решения, вземани в условията на криза, и внезапните постъпки, свидетелстващи за мъжествен избор, преминавайки през бавния процес, в течение на който те се сблъскват с повтарящи се ситуации, всеки път избирайки между доброто и злото. Той нееднократно подлагаше своите избрани посланици на разочарования и нерядко ги поставяше в такива ситуации, в които да им се налага да избират между праведния и неправедния начин на отношение към духовните изпитания. Той знаеше, че ще може да разчита на своите последователи, когато преминат последното изпитание да вземат жизнено важни решения в съответствие с предишното вкоренило се интелектуално отношение и духовни реакции. 1.5.3.1.4.1708.3 Кризата в земния живот на Исус започна с насищането на 5000 и завърши с тази проповед в синагогата. Кризата в живота на апостолите започна с тази проповед в синагогата и продължи цялата година, завършвайки едва със съда над учителя и разпятието. 1.5.3.1.5.1708.4 Преди Исус да пристъпи към своята проповед, всички присъстващи бяха погълнати само от една загадка, от един главен въпрос. И другари, и врагове размишляваха само за едно, защо той сам, при това толкова преднамерено и рязко, обърна обратно вълната. На народния възторг. Непосредствено преди тази проповед и веднага след нея съмненията и разочарованията на недоволните последователи на Исус прераснаха в неосъзната съпротива и в резултат се изляха в истинска ненавист. Именно след тази проповед в синагогата Юда Искариот за пръв път осъзнато помисли за измяна. Но по това време той все още отхвърляше подобни мисли.
1:5:3:1:6, 1708,5, всички бяха в недоумение. Исус ги остави смаяни и объркани. Неотдавна той беше предприял най-голямата демонстрация на свръхестествени сили, характеризираща целия му жизнен път. От всички епизоди на неговия земен живот насищането на 5000 беше най-привлекателно за юдейската представа за идването на Месията. Но това необикновено предимство беше веднага и без каквито и да е обяснения сведено до нула от решителния му и недвусмислен отказ да стане цар. 1:5:3:1:7, 1709,1, в петък вечерта и за втори път в събота сутринта иерусалимските вождове дълго и усърдно убеждаваха Яир, опитвайки се да попречат на излизането на Исус в синагогата, но техните усилия бяха напразни. На всички уговаряния Яир отговаряше само едно: аз дадох съгласие и няма да наруша думата си. 2. Епохалната проповед. 1:5:3:2:1, 1709,2, Исус започна проповедта с отказ от закона в този вид, в който той е изложен във второзаконие. Но ако се случи така, че този народ престане да се вслушва в глас Божий, то него непременно ще го постигнат всички проклетия, навлечени от неговите грехове. Господ ще те предаде на поражение от враговете твои и ще бъдеш разпилян по всички църства на земята. Ще отведе Господ теб и твоя цар, когато ти поставиш над себе си, към непознат за тебе народ. И ще бъдеш удивление, притча и пословица за всички народи. Синовете и дъщерите твои ще отидат в плен. Пришълците сред теб ще се възвисят във власт, а ти ще се спуснеш много ниско. И всичко това навеки ще остане на теб и твоето семе, защото не си слушал глас Господен. За това ще служиш на своя враг, който ще тръгне срещу теб. Ще страдаш от глад и жажда и ще носиш този чужд железен ярем. Отдалеч от края на земята, Господ ще изпрати при теб народ, говорещ на непонятен за теб език, народ свиреп, който няма да те пощади. И той ще те обсежда във всички твои градове, докато не разруши високите и здрави стени, на които ти си се надявал, и ще завладее цялата ти земя. И ще стане така, че ще ти се наложи да ядеш плода на твоето собствено тяло, плътта на синовете твои и дъщерите твои, в обсадата и в страданията, които ще ти причинят враговете твои. 1:5:3:2:2, 1709,3, след като завърши четенето на този отказ, Исус премина към пророците и прочете от Еремия: ако не послушате моите слуги, пророците, изпратени от мен, аз ще направя с този дом това, което направих с Силум, и ще предам този град на проклятието на всички народи на земята. И свещениците и учителите слушаха Еремия, когато той говореше тези думи в дума Господен. И когато Еремия каза всичко, което Господ му повели да каже на целия народ, тогава го хванаха свещениците и учителите и казаха: ти трябва да умреш. И събра се целият народ край Еремия в дума Господен. Когато чуха за това князете юдейски, устроиха съд над Еремия. Тогава свещениците и учителите така казаха на князете и на целия народ: този човек е достоен да умре, защото пророкува против този град и вие чухте това с ушите си. Тогава каза Еремия на всички князе и на целия народ: Господ ме изпрати да пророкувам против този дом и против този народ, да кажа всичко това, което чухте. Изменете своя живот и дела и послушайте гласа на Господа, вашия Бог, за да избегнете подготвената за вас беда. А що се отнася до мен, ето ме, във ваши ръце съм. Правете с мен това, което ви се стори добро и справедливо. Само твърдо знайте, че ако ме убиете, ще приемете на себе си и на този народ невинна кръв, защото наистина Господ ме изпрати да ви кажа всичко това. 1:5:3:2:3, 1710,1, свещениците и учителите от онези дни искаха да убият Еремия, но съдиите се възпротивиха, макар че като наказание за неговото предупреждение те всички го пуснаха на въжета в помийната яма, докато не го потопиха до шия в нечистоти. Ето какво направи този народ с пророк Еремия, когато той се подчини на повелята на Господа да предупреди своите събратя за заплашващия го политически крах. Днес искам да ви попитам, какво ще сторят първосвещениците и религиозните водачи на този народ с човека, който се осмели да ги предупреди за деня на тяхната духовна гибел? Ще се опитате ли и вие да убиете учителя, който се осмелява да възвести Словото Господне и който не се бои да ви показва, когато вие отхвърляте пътя на светлината, водещ към влизането в Царството Небесно? 1:5:3:2:4, 1710,2, какви доказателства за моята мисия на земята търсите? Ние не тревожихме вашето положение, даващо ви влияние и власт, когато проповядвахме благата вест на бедните и отхвърлените. Ние не сме извършвали враждебни нападки над това, на което вие се покланяте, ние възвестявахме новата свобода за обхванатата от страх човешка душа. Аз дойдох в този свят, за да разкрия своя Отец и да установя на земята духовното братство на синовете Божии, Царството Небесно.
И независимо от моите нееднократни напомняния, че моето царство не е от този свят, моят отец ви позволи да станете свидетели на много материални чудеса в допълнение към още по-красноречиви случаи на духовно преобразуване и възраждане. 1.5.3.2.5.1710.3. Какви нови знамения очаквате от мен? Аз заявявам, че вече получихте достатъчно доказателства, за да имате възможност да си направите изводи. Истина, истина говоря на многото седящи пред мен днес, вие няма да избегнете необходимостта да избирате по какъв път да вървите, и аз ви говоря, както Исус Навин говореше на вашите предци, изберете си днес на кого да служите. Днес много от вас са на кръстопът. 1.5.3.2.6.1710.4. Някои от вас, като не ме намериха след нахранването на народа на другия бряг на реката, наеха в Тиверия да риболовна флотилия, която седмици по-рано по време на бурята беше скрита недалеч, и тръгнаха, за да ме догонят, но за какво? Не за истината или добродетелта, не за да знаят по-добре как да служат и да помагат на своите събратя. Не само за да имат повече хляб, който не е заработен от вас. Не да напълните своите души със словото на живота се стремяхте вие, а да напълните стомасите си с лесно спечелен хляб. На вас вече отдавна ви внушават, че Месията, който се яви пред вас, ще прави такива чудеса, които ще направят живота приятен и лесен за всички избрани. Затова не е чудно, че, научени на това, вие жадувате хлябове и риба. Но аз ви заявявам, че не в това се състои мисията на Сина човешки. Аз дойдох да възвестя духовна свобода, да уча на вечната истина и да укрепя живата вяра. 1.5.3.2.7.1710.5. Братя мои, не тъгувайте за храната тленна, а желайте храна духовна, която насища и носи живот вечен, и в това хлябът на живота, който синът дава на всички, които поискат да го приемат и да вкусят от него, защото отецът е дал на сина този живот безпределно. И когато вие ме питахте, какво да правим, за да творим делата Божии, аз ясно ви казвах, ето делото Божие, да се доверите на този, когото той е изпратил. 1.5.3.2.8.1710.6. И след това Исус, показвайки дълвата с манна, изобразена на трегера на тази нова синагога и украсена с чепки грозде, каза, вие смятахте, че вашите предци са яли в пустинята манна. Хляба небесен, но аз ви казвам, че това е бил хляб земен. Макар че Мойсей не е давал на вашите бащи хляб небесен, сега моят отец е готов да ви даде истинския хляб на живота. Хлябът небесен, това е този хляб, който изхожда от Отца и дава вечен живот на хората в света. И ако вие ми кажете, дай ни този жив хляб, ще отговоря, аз съм този хляб на живота. Който дойде при мен, никога няма да бъде гладен, и който повярва в мен, никога няма да остане жаден. Вие ме видяхте, живяхте с мен и наблюдавахте моя труд, и всички вие не вярвате, че аз съм дошъл от Отеца. Но на когото вярва, ще кажа, не бойте се. Всички тези, които ги води Отецът, ще дойдат при мен и този, който дойде при мен, никога няма да бъде изгонен. 1.5.3.2.9.1711.1. А сега, позволете ми да ви заявя веднъж завинаги, че дойдох на земята не по своя воля, а по волята на този, който ме изпрати. И окончателната воля на този, който ме изпрати, е в това от всички, които ми е дал, да не загубя нито един. И волята на моя Отец е в това, всеки, видял сина и повярвал в него, да придобие живот вечен. Едва вчера аз наситих с хляб вашите тела, днес предлагам хляба на живота на вашите изгладнели души. Ще приемете ли сега хляба на живота така охотно, както ядохте тогава хляба на този свят? 1.5.3.2.1.0.1711.2. Когато Исус замлъкна за миг, за да обходи с поглед богомолците, един от Йерусалимските учители, член на Синедриона, стана и попита, не искаш ли ти да кажеш, че ти си хлябът небесен и че е манната, с която Мойсей е нахранил нашите бащи в пустинята, не е такъв хляб? И учителят отговори на фарисея, ти разбра правилно. Тогава фарисеят каза, но нима ти не си Исус Назарянин, синът на Йосиф дърводелеца. Нима твоите баща и майка, както и твоите брати и сестри, не са известни добре за мнозина от нас. Как се явяваш в Божия дом и заявяваш, че си дошъл от небесата? 1.5.3.2.1.1.711.3. Глухият ропот, надигнал се към това време в синагогата, започна да прераства в такъв шум, че Исус стана и каза, да се запасим с търпение, добросъвестното изучаване на истината никога не вреди. Аз съм всичко това, за което говориш, но и повече от това. Отецът и аз сме едно, синът прави само това, на което го учи неговият баща, а всички онези, които са дадени на сина от бащата, синът ще приеме при себе си. Вие помните това място от пророците, където е казано, всички ви ще научи Бог, и тези, които Бог учи, ще чуят и неговия син. Всеки, който приема учението на пребиваващия в него дух на Отеца, накрая ще дойде при мен. Не всеки човек е видял Отеца, а духът на бащата действително живее в човека.
И слезлият от небето син несъмнено е видял Отеца. И тези, които истински вярват в този син, вече имат вечен живот. 1 Петър 3:2-1711:4 Аз съм този хляб на живота. Вашите бащи са яли манна в пустинята и са умрели. Но ако човек коси този хляб, спуснал се от небесата, никога няма да умре в духа. Повтарям, аз съм този жив хляб и всяка душа, осъзнала тази единна същност на Бога и човека, ще живее вечно. И този хляб на живота, който аз давам на всички, които поискат да го приемат, е моята собствена жива и обединена същност. Отец в сина и синът единен с Отеца, ето моето даващо живот откровение на света и моя спасителен дар за всички народи. 1 Петър 3:2-3:1711:5 Когато Исус свърши да говори, началникът на синагогата разпусна богомолците, но те не искаха да се разотидат. Те се стълпиха покрай Исус, за да му зададат нови въпроси, докато другите роптаеха и спореха помежду си. И така продължи повече от 3 часа. Наближаваше 8 вечерта, когато народът най-после се разотиде. 3. Заключителната среща. 1 Петър 3:1-1712:1 Много въпроси бяха зададени на Исус на тази заключителна среща. Някои бяха зададени от неговите объркани ученици, но по-често въпроси задаваха тези заядливи неверници, които се стремяха само да го смутят и объркат. 1 Петър 3:2-1712:2 Един от дошлите фарисеи, качил се на поставката за светилника, изкрещя, ти ни казваш, че си хлябът на живота. Как можеш да ни дадеш своята плът, за да я ядем, или своята кръв, за да я пием? Каква полза от твоето учение, ако то е неосъществимо? Исус му отговори, аз не съм ви учил, че хлябът на живота е моята плът, а водата на живота – моята кръв. Но аз действително казах, че моят живот в плът и образа на Синът човешки, подчинен на волята Божия, представлява реалност на опита, еквивалентна на божествената храна. Вие не можете да ядете моята плът, както не можете да пиете моята кръв, но вие сте способни да станете единни с мен в духа така, както аз съм единен в духа с Отеца. Вие можете да се храните с вечното слово. Божие, което действително е хлябът на живота и което е даренов. Образа на смърт на плът и в своята душа вие можете да бъдете напоени с Божествения дух, който наистина е водата на живота. Отецът изпрати мен в този свят, за да покаже как той желая да пребивава във всички хора и да ги направлява. И аз преживях този живот в плът така, че да вдъхновя всички хора към вечния стремеж да познаят и изпълнят волята на пребиваващия в тях Отец. 1 Петър 3:3-1712:3 След това един от Йерусалимските шпиони, който отдавна следваше Исус и неговите апостоли, каза, ние забелязваме, че нито ти, нито твоите ученици си измивате както следва ръцете, когато ядете хляб. Ти не може да не знаеш, че такава практика, да. Ядеш с осквернени и неизмити ръце, е нарушение на закона на предците. Вие не извършвате и установеното измиване на чашите и приборите за хранене. Защо демонстрирате такова неуважение към традициите на бащите и закона на предците? Изслушвайки го, Иисус отговори, защо вие нарушавате Божиите заповеди с установените обичаи. Заповедта гласи, почитай своя баща и своята майка, и изисква вие, при необходимост, да делите с тях храната си, вие установявате обичай, позволяващ на децата, не изпълнили своя дълг, да казват, че парите, които са могли да отидат в помощ на родителите им, са били отдадени Богу. Така законът на старейшините освобождава хитрите деца от техните задължения независимо от това, че след това децата харчат всичките тези пари за свое удоволствие. Защо вие по такъв начин отменяте заповедта със своите собствени обичаи? Добре пророкува Исея за вашето лицемерие, казвайки, тези хора ми оказват чест на думи, но сърцата им са далеч от мен. Напразно ме почитат те. Защото ученията им са правила, създадени от хората. 1 Петър 3:4-1712:4 Виждате, че отказвайки се от завета, вие заедно с това здраво се държите за обичаите на хората. Вие винаги сте готови да отхвърлите Словото Божие и да съхраните своите обичаи. И в много друго се осмелявате да поставяте своите учения над закона и пророците. 1 Петър 3:5-1712:5 След това Исус се обърна към всички присъстващи с думите, чуйте ме, всеки от вас. Не това, което попада в устата на човека, духовно го осквернява, а това, което излиза от устата му и от неговото сърце. Но даже апостолите не можаха докрай да разберат значението на неговите думи, защото Симон Петър също го помоли. За да не убедим напразно някого от слушателите, обясни ни значението на твоите думи. И тогава Исус каза на Петър, нима и ти все още не си разбрал. Нима не знаеш, че всяко растение, което не е посадено от моя небесен Отец, ще бъде изтръгнато с корен.
Обърни внимание на тези, които биха искали да знаят истината. Невъзможно е да накараш човека да заобича истината. Много от тези учители са слепи водачи. А вие знаете, че ако слепец поведе слепия, то и двамата ще паднат в ямата. Но чуйте, когато ви казвам истината за тези неща, които оскверняват човека нравствено и го разлагат духовно. Аз ви заявявам, човека го осквернява не това, което влиза в тялото през устата или достига разума през очите или ушите. Човекът се осквернява само от това зло, което може да се поражда от неговото сърце и се изразява в думите и постъпките на такъв нечестивец. Нима не знаете, че от сърцето изхождат злите помисли, греховните замисли. За убийство, кражба, прелюбодеяние наред с ревността, гордостта. Гнева, отмъщението, презрението и лъжесвидетелстването. Именно такива неща оскверняват хората, а не това, че едат хляб с неизмити според ритуала ръце. 1 Пет 3, 3, 6, 1713,1 сега изпратените от Йерусалимския синедрион фарисеи вече почти не се съмняваха в това, че Исус трябва да бъде задържан по обвинение в богохулство или в пренебрегване на свещения закон на юдеите. С това се обясняват техните опити да го въвлекат в обсъждане и възможна критика на някои от обичаите на предците, така наречените устни закони на народа. Колкото и оскъдна да беше водата, тези роби на обичая никога не започваха да се хранят, без да извършат ритуала на измиването на ръцете. Те вярваха, че е по-добре да умреш, отколкото да пристъпиш заповедите на предците. Шпионите зададоха този въпрос, защото им донесоха, че Исус е казал, спасението се постига с чисто сърце, а не с чисти ръце. Но когато подобни вярвания станат част от религията, от тях е трудно да се избавиш. Даже след много години апостол Петър се боеше да наруши многобройните обичаи по отношение на нещата чисти и нечисти. Той окончателно се избави от това само в резултат на необичаен и отчетлив сън. Всичко това може по-добре да се разбере, ако си спомним, че за тези юдеи да ядеш с неизмити ръце е равносилно на общуване с проститутка, при което и едното, и другото беше еднакво наказуемо, с отлъчване. 1 Пет 3, 3, 7, 1713,2 така Исус реши да обсъди и разобличи безсмислеността на цялата равинска система от правила и предписания, отразени в устния закон, обичаите на предците, които се смятаха за посвещени и задължителни за юдеите, отколкото даже ученията на писанията. И учителят говори по-малко стържено. Защото знаеше, че сега вече никак няма да може да предотврати открития разрив с тези религиозни вождове. 4 последните думи в синагогата. 1 Пет 3, 4, 1, 1713,3 в разгара на дебатите по време на тази заключителна среща един от Йерусалимските фарисеи доведе при Исус безумен юноша, обладан от непокорен и разбунтувал се дух. Довеждайки при Исус това загубило разсъдъка си момче, той каза, какво можеш да направиш за избавление от подобен недък? Умееш ли да изгонваш бесове? И когато учителят погледна юношата, той се проникна от състрадание и като помоли момчето да дойде при него, го хвана за ръка и каза, ти знаеш кой съм аз, излез от него, и аз заповядвам на един от твоите верни другари да следи да не се върнеш. И към момчето веднага се върна нормалният и здрав ум. Това е първият случай, когато Исус действително изгони зъл дух от човек. Във всички предишни случаи той имаше работа само с мнимо обладаване от бяс, но това беше истински случай на обладаване, какъвто понякога се наблюдаваше в онези дни чак до Петдесетница, когато духът на учителя беше излет над цялата плът завинаги, затваряйки за тези немногонаброй небесни метежници възможността да злоупотребяват с някои нестабилни хора. 1 Пет 3, 4, 2, 1714,1 Когато народът се изуми от видяното, един от фарисеите стана и обвини Исус в това, че може да извършва такива неща, защото е в съюз с бесовете, че със своите думи, с които е изгонил този бяс, той е признал, че те се познават, и по-нататък той каза, че според религиозните учители и водачи на Йерусалим Исус извършва всички свои така наречени чудеса с властта, дадена му от княза на бесовете, Беелзевул. Фарисеят каза, стойте настрани от този човек, той е партньор на Сатаната. 1 Пет 3, 4, 3, 1714,2 Тогава Исус каза, как Сатана може да изгони Сатаната. Царството, разделено на части, от връжди ще загине, семейството, раздирано от разпри, няма да устои. Може ли един град да издържи обсада, ако е разделен? Ако Сатана изгони Сатаната, той ще излезе сам срещу себе си, как ще устои неговото царство? Но вие следва да знаете, че никой не може да влезе в дома на силния човек и да открадне неговите вещи, ако преди това не го надделее и не го върже. И ако е вярно, че аз изгонвам бесове с властта на Беелзевул, то с каква власт ги гонят вашите хора? Нека те ви бъдат съдии. Ако аз изгонвам бесове с Духа Божий, то наистина Царството Божие вече е дошло при вас.
Ако не бяхте заслепени от предразсъдъци и въведени в заблуждение от страха и гордостта, щеше да ви бъде лесно да видите, че сред вас е този, който е повече от бесовете. Вие ме принуждавате да заявя, който не е с мен, е против мен и който не се събира с мен, той разточителства. Позволете сериозно да предупредя вас, способните с отворени очи и преднамерен заломисъл съзнателно да приписвате деяния Божии на действия на бесовете. Истина, истина ви казвам, всички ваши грехове ще ви се простят и даже всяка ваша хула, но на този, който съзнателно и с греховно намерение хули Бога, няма да му се прости никога. Доколкото такива затънали в порока хора никога. Няма да помолят и няма да получат прошка, те са виновни в грехана. Вечното отхвърляне на божествената прошка. 1 Пет 3 4 4 1714,3. Много от вас стоят днес на кръстопът. Вие стигнахте до началото на извършването на неизбежния избор между волята на Отеца и избраните от вас самите пътища на тъмнината. И вашият днешен избор ще определи бъдещето ви. Вие трябва или да направите дървото добро и плода му добър, или дървото ще стане лошо и неговият плод ще стане лош. Аз заявявам, че във вечното царство на моя Отец дървото се познава по неговите плодове. Но тези от вас, които са подобни на ехидни, как можете вие, вече избавили се от злото, да донесете добър плод? В края на краищата от излишъка на зло във вашите сърца говорят устата ваши. 1 Пет 3 4 5. 1714,4. След това стана още един фарисей и каза: Учителю, бихме искали да видим от теб преднаменование, което би ни убедило в твоята власт и в правото да учиш. Ще се съгласиш ли на такова условие? Чувайки това, Иисус каза: На това невярващо, търсещо знаци поколение му е нужно знамение, но на вас няма да ви бъде даден друг знак, освен този, който вече имате, и това, което вие ще видите, когато Синът човешки ви напусне. 1 Пет 3 4 6. 1714,5. И когато свърши да говори, апостолите го опрежиха и го изведоха от синагогата. В мълчание те се отправиха заедно с него в къщи, в Вицаида. Те бяха поразени и даже малко изплашени от внезапната промяна в маниера на неговото обучение. Никога преди те не го бяха виждали толкова воинствен. 5. Съботната вечер. 1 Пет 3 5 1. 1715,1. Отново и отново Исус разбиваше на парчета надеждите на своите апостоли, постоянно разрушавайки техните съкровени мечти, но никога до тогава те не бяха изпитвали такова разочарование и скръп. В допълнение, този път тяхната потиснатост се смесваше с чувството на истински страх за своя живот. Всичките бяха удивени и поразени от такава масова измяна на тълпата. Те бяха и до някъде изплашени и обезкуражени от неочакваната дързост и самоуверената решимост на пристигналите от Йерусалим фарисии. Но повече от всичко бяха объркани от резките маниери на Исус. В обичайни условия те биха приветствали това воинствено отношение. Но това, което стана, заедно с много други неочакваности, ги стресна. 1 Пет 3 5 2 1715,2. И сега, когато те се върнаха вкъщи, Исус, допълнение към тези преживявания, се отказа от храна за дълго, уединявайки се в една от горните стаи. Наближаваше полунощ, когато Йоав, водачът на евангелистите, се върна и съобщи, че около 1/3 от неговите съратници са предали тяхното дело. Цялата вечер един след друг идваха верни ученици, съобщавайки за внезапното и всеобщо изменение на отношението към учителя в Капернаум. Религиозните водачи от Йерусалим, без да губят време, с всички методи разпалваха неприязън, стремейки се да настроят народа против Исус и неговите учения. В тези тежки часове 12-те жени се съвещаваха в дома на Петър. Те бяха крайно разстроени, но всички до една останаха верни на своето дело. 1 Пет 3 5 3 1715,3. Беше малко след полунощ, когато Исус слезе от горната стая и се присъедини към 12-те и техните съратници, наброяващи общо около 30 човека. Той каза: Аз разбирам, че очистването на царството ви тързае, но то е неизбежно. И все пак, след цялата получена от вас подготовка, има ли действително основание да се спъвате в моите думи? Защо сте изпълнени със страх и ужас, виждайки как царството се освобождава от тези равнодушни тълпи и нерешителни ученици? Защо се опечалявате в зората на този ден, когато духовните учения за небесното царство ще засияят с нова слава? Ако това изпитание е твърде трудно за вас, то какво ще направите, когато Синът човешки трябва да се върне при Отеца? Кога? И как ще се подготвите за това време, когато аз се възнеса там, откъдето дойдох в този свят? 1 Пет 3 5 4 1715,4. Любими мои, вие трябва да помните, че укрепява само духът от плътта и всичко, което се отнася към нея, има малко полза. Думите, казани ви от мен, са дух и живот. Не унивайте. Аз не съм ви изоставил.
Мнозина ще бъдат оскърбени от откровените думи, произнесени тези дни. Вие вече чухте, че много от моите ученици се обърнаха, те вече не ме следват. Още от самото начало аз знаех, че ще дойде ден, когато тези несигурни вярващи ще ни оставят на половината път. Нима не избрах вас, 12 човека, и не ви отделих като посланици на царството. А сега, във време като това, ще ме оставите ли и вие? Нека всеки от вас следи за своята вяра, защото един от вас го грози сериозна опасност. И когато Исус замлъкна, Симон Петър каза: «Вярно, Господи, ние сме опечалени и смутени, но никога няма да те оставим. Ти ни научи на слова, даващи вечен живот. Ние вярвахме в теб и те следвахме в течение на цялото това време. Ние няма да се отречем от теб, защото знаем, че ти си изпратен от Бога». И когато Петър замлъкна, всичките като един кимнаха в потвърждение на своята клетва за вярност. 1 Петър 3:5-5, 1760,1, тогава Исус каза: «Вървете да си починете, защото настъпват трудни времена, очакват ни напрегнати дни». Книгата Орантия. Документ 153 части съдържание. Документ 155. Документ 154. Последни дни в Капернаум. 1 Петър 4:1-1770,1, в паметната съботна вечер на 30 април, докато Исус вселяваше увереност и мъжество в своите потиснати и смутени ученици, в Тиверия да се провеждаше съвещание на Ирод Антипас, група специални представители на Йерусалимския Синедрион. Тези книжници и фарисеи уговаряха Ирод да арестува Исус. Те с всички сили се опитваха да го убедят, че Исус подстрекава народа към разкол и даже към метеж. Но Ирод се отказа да вземе мерки против Исус като политически престъпник. Съветниците на Ирод правдиво му изложиха епизода, станал на противоположния бряг на езерото, разказвайки му как народът се е опитал да провъзгласи Исус за цар и как той е отхвърлил това предложение. 1 Петър 4:2-1770,2. Един от приближените на Ирод, Хуза, чиято жена влизаше в попечителския женски корпус, му съобщи, че Исус не го интересува земната власт и че единствената му грижа е установяването на духовно братство за своите вярващи, което той нарича царството. Небесно. Ирод напълно се доверяваше на съобщенията на Хуза и се отказа да се намесва в дейността на Исус. Освен това, по това време в отношението си към Исус Ирод се влияеше от своя суеверен страх пред Йоан Кръстител. Ирод беше един от тези еврейски вероотстъпници, които, не вярвайки в нищо, се боеха от всичко. Той се измъчваше от огризения на съвестта поради това, че екзекутира Йоан и не искаше да бъде въвлечен в интригите против Исус. Знаеше за много болни, които очевидно Исус беше изцелил, и той го смяташе или за пророк, или за относително безобиден религиозен фанатик. 1 Петър 4:0-3, 1770,3, когато евреите заплашиха да съобщят на кесаря, че Ирод укрива предател, той им нареди да излязат от неговата зала за съвещания. Затова в течение на една седмица всичко остана без промяна и за това време Исус подготви своите последователи за надвисналото разпръскване. 1. Седмицата на съвещания. 1 Петър 4:1-1770,4, от 1 до 7 май Исус се съвещаваше със своите най-близки последователи в дома на Зеведей. Само проверените и изпитани ученици бяха допускани на тези събрания. По това време имаше само около 100 ученика, на които стигаше нравствена смелост да отправят предизвикателство по отношение на фарисеите и открито да заявят за своята вярност към Исус. С тази група той провеждаше сутрешни, дневни и вечерни занятия. Неголеми групи посетители се събираха всяка сутрин край морето, където с тях беседваше някой от евангелистите или апостолите. Тези групи рядко наброяваха повече от 50 човека. 1 Петър 4:1-2, 1770,5, в петък същата седмица управителите на Капернаумската синагога взеха официални мерки, закривайки достъпа в дома Господен за Исус и неговите последователи. Това беше направено в резултат от подстрекателството на йерусалимските фарисеи. Иир напусна поста началник на синагогата и открито заяви, че поддържа Исус. 1 Петър 4:1-3, 1780,1, за последен път Исус учи на брега на морето по обед в събота, 7 май, когато той излезе пред събралата се тук група, наброяваща по малко от 150 човека. Тази съботна вечер ознаменува най-големия спад в популярността на Исус и неговите учения. След това се наблюдаваше неотклонно, бавно, но поздраво и надежно нарастване на благоприятното отношение. Появиха се нови последователи, които в голяма степен се опираха на духовната вяра и истинския религиозен опит. Повече или по-малко сложният и компромисен преходен стадий между материалните представи за царството, които бяха поддържани от някои последователи на учителя,
и от по-идеалистичните представи за царството, на които учеше Исус, останаха в миналото. Започвайки от това време, възвестяването на Евангелието за царството стана по-открито и се осъществяваше с голям размах и по-широк духовен обхват. 2 седмицата за отдих. 1:5:4:2:1:1718,2 в неделя, 8 май, Йерусалимският Синедрион се разпореди да закрият всички синагоги в Палестина за Исус и неговите последователи. Това беше ново и безпрецедентно узурпиране на властта от Йерусалимския Синедрион. Преди това всяка синагога беше съществувала и функционирала като независимо паство и се беше подчинявала на свой собствен съвет от управляващи. Само синагогите на Йерусалим бяха подвластни на Синедриона. Това спешно решение на Синедриона доведе до излизане в оставка на петима от неговите членове. За предаване на разпореждането и провеждането му в живота бяха веднага изпратени 100 пратеника. За кратък период от 2 седмици всяка синагога на Палестина се покори на този манифест на Синедриона, освен синагогата на Хеврон. Управителите на Хевронската синагога се отказаха да признаят правото на Синедриона да разпространява своята юрисдикция над техните енорияши. Отказат да се подчинят на Йерусалимското разпореждане се. Обясняваше с желанието да отстояват автономията на паството, а не със симпатии към делото на Исус. Скоро след това синагогата на Хеврон беше унищожена от пожар. 1:5:4:2:2:1718,3 в това неделно утро Исус обяви седмица за отдих, като посъветва всички ученици да се върнат в своите семейства или приятели, за да дадат отдих на измъчените си души и да ободрят своите близки. Той каза: вървете във вашите родни места, където ще можете да отдъхнете или ловите риба, и се молете за разпространяването на царството. 1:5:4:2:3:1718,4 тази седмица за отдих позволи на Исус да посети много семейства и групи по крайбрежието. Освен това той няколко пъти отиде на риболов заедно с Давид Заведеев, той прекарваше много време в уединени разходки и всеки път наблизо се скриваха двама или трима от най-преданите пратеници на Давид, получили от него ясни указания да охраняват Исус. В течение на седмицата за отдих не се провеждаше никакво публично обучение. 1:5:4:2:4:1718,5 в течение на същата седмица Натанаил и Яков Заведееви се разболяха сериозно. В продължение на 3 дни и нощите се мъчеха от остро и тежко разстройство на храносмилането. На третата нощ Исус изпрати Саломия, майката на Яков, да си отдъхне и започна да се грижи за своите страдащи апостоли. Разбира се, Исус можеше мигновено да изцели тези двама мъже, но нито отецът, нито синът използват този метод, когато става дума за ежедневни трудности и недъзи на децата човешки в еволюционните светове на времето и пространството. Нито веднъж в продължение на целия си богат на събития живот в плът Исус не оказа никаква свръхестествена помощ на когото и да е от членовете на своето земно семейство или на своите най-близки последователи. 1:5:4:2:5:1719,1 вселенските трудности и планетарни препятствия бяха необходими като част от емпиричната подготовка, предназначена за осигуряване на растежа и развитието за постепенното усъвършенстване на еволюиращите души на смъртните създания. Одухотворяването на човешката душа изисква непосредствен, имащ възпитателно значение опит за решаването на широк кръг реални проблеми във Вселената. Животните и низшите форми волеви създания не се развиват в благоприятно направление в облегчени условия на съществуване. Проблемните ситуации, в съвкупност с подбуждащите стимули, пораждат такива видове дейност на разума, душата и духа, които в огромна степен спомагат за постигането на благородните цели на еволюцията на смъртните и на повисши нива на духовно предназначение. 3. Второто съвещание в Тивериада. 1:5:4:3:1:1719,2 на 16 май в Тивериада се състоя второто съвещание на Йерусалимските власти и Сирот Антипа. Присъстваха както религиозни, така и политически водачи на Йерусалим. Еврейските предводители можаха да съобщат на Ирод, че практически всички синагоги както в Галилея, така и в Юдея са закрити за ученията на Исус. Те направиха нов опит да накарат Ирод да арестува Исус, но той отказа да изпълни тяхното искане. Но на 18 май Ирод се съгласи с плана, позволяващ на член от Синедриона да вземе Исус под стража, за да го достави в Йерусалим и да го съди по религиозни мотиви, ако римският управител на Юдея се съгласи с такъв план. В това време враговете на Исус упорито разпространяваха по цяла Галилея слуховете, че Ирод е започнал враждебно да се отнася към учителя и че се кани да унищожи всички, които вярват в ученията на Исус. 1:5:4:3:2:1719,3 в съботната нощ на 21 май в Тиверия да стана известно, че гражданските власти на Йерусалим не възразяват против съглашението между Ирод и фарисеите да хванат Исус и да го
Доставят в Йерусалим, където той би застанал пред Синедриона по обвинение в неуважение към свещените закони на евреите. Съответно. В тази вечер, няколко минути след полунощ, Ирод подписа разпореждане, което упълномощаваше чиновниците на Синедриона да арестуват Исус във владенията на Ирод и със сила да го доставят в Йерусалим за съд. Ирод се поддаде на силния натиск от различни страни, преди да се съгласи да даде своето разрешение, и той прекрасно разбираше, че в Йерусалим Исус не може да очаква честен съд от своите заклети врагове. 4. Съботната вечер в Капернаум. 1719,4. В тази вечер група от 50 уважаеми граждани на Капернаум се събраха в синагогата за обсъждане на важния въпрос за това, как да постъпят с Исус. Те говориха и спориха до полунощ, но не можаха да стигнат до общо мнение. С изключение на няколко души, които клоняха към това, че Исус е Месия или поне свят човек, или може би пророк, събранието се раздели на 4 приблизително равни групи, които се придържаха съответно към 4 възгледа за Исус, 1.5.4.4.2.1719,5.1. Той е заблуждаващ се и безобиден религиозен фанатик. 1.5.4.4.3.1719,6.2. Той е опасен интригант и подстрекател, способен да вдигне въстание. 1.5.4.4.4.1720,1.3. Той е в съюз с бесовете, може би даже е техен княз. 1.5.4.4.5.1720,2.4. Той е душевно болен, луд, психически неустойчив. 1.5.4.4.6.1720,3. Много се говори за това, че Исус проповядва доктрини, тревожещи простите хора. Неговите врагове твърдяха, че ученията му са откъснати от живота, че всичко ще рухне, ако всеки човек сериозно се опита да живее съгласно неговите идеи. И много последващи поколения повтаряха същото. Много разумни и доброжелателни хора, даже в попросветената епоха, към която се отнасят настоящите откровения, твърдят, че съвременна цивилизация не би могла да бъде построена върху ученията на Исус, и отчасти те са прави. Но всички тези съмняващи се забравят, че върху основата на неговите учения може да се построи далеч по-добра цивилизация, и някога това ще стане. Този свят никога сериозно не се е опитвал широко да претвори в живота ученията на Исус, независимо от нееднократните колебливи опити да се следват доктрините на така нареченото християнство. 5. Паметната неделна сутрин. 1.5.4.5.1.1720,4. 22 май стана паметен ден в живота на Исус. В тази неделна сутрин преди разсъмване от Тиверия да пристигна един много забързан пратеник на Давид и съобщи, че Ирод е одобрил или се кани да одобри ареста на Исус от чиновниците на Синедриона. Това известие за надигащата се опасност накара Давид Зеведеев да вдигне своите пратеници и да ги изпрати при всички местни групи ученици с искане да пристигнат на извънреден съвет, насрочен за 7 часа сутринта. Когато бълдъзата на Юда, брата на Исус, чу за това тревожно съобщение, тя оповести за него на всички живи в окръга членове на семейството на Исус, поканвайки ги веднага да се съберат в дома на Зеведей. И скоро, в отговор на този срочен призив, тук пристигнаха Мария, Яков, Йосиф и Рут. 1.5.4.5.2.1720,5. На тази ранна сутрешна среща Исус даде своите прощални указания на събралите се ученици, т.е. за известно време той се прости с тях, защото прекрасно знаеше, че скоро те ще бъдат изгонени от Капернаум. Той ти посъветва да търсят водителството на Бога и да продължават делото на царството независимо от последствията. На евангелистите предстоеше да се трудят така, както те смятаха за целесъобразно, чак до тяхното възможно свикване в бъдеще. Той избра 12-те евангелисти в своето обкръжение, на 12-те апостоли каза да останат с него, сякаш нищо не се е случило. 12-те жени получиха указание да останат в дома на Зеведей и в дома на Петър, докато той не изпрати за тях. 1.5.4.5.3.1720,6. Исус позволи на Давид Зеведеев да съхрани своята куриерска служба, която обхващаше цялата страна, и сега, прощавайки се с учителя, Давид каза: «Иди и върши своето дело, учителю. Не попадай в ръцете на фанатиците и бъди винаги уверен, че пратениците ще те следват. Моите хора ще поддържат постоянно връзка с теб и от тях ти ще научаваш за състоянието на царството в други райони, а ние ще знаем всичко за теб. Каквото и да се случи с мен, нищо няма да попречи на тази служба, тъй като назначих първи, втори и даже трети заместник. Аз не съм нито учител, нито проповедник, а правя това по повеля на сърцето си и нищо няма да може да ме спре.
1:54:54:1720,7 към 7 часа и 30 минути сутринта Исус започна своето прощално обращение пред почти 100 вярващи, които запълниха вътрешното пространство на дома. За всички присъстващи това беше тържествено събитие, но Исус беше необичайно весел, той отново стана самия себе си. Сериозността, свойствена му в продължение на много седмици, изчезна и той въодушевяваше всички с думи на вяра, надежда и мъжество. 6. Пристигането на семейството на Исус. 1:54:61:1721,1 към 8 часа в тази неделна сутрин в отговор на срочния призив на бълдъзата на Юда пристигнаха 5 члена на земното семейство на Исус. От цялото му семейство в плът само един човек, Рут, никога не престана от цялото си сърце да вярва в божествеността на неговата мисия на земята. Юда и Яков, и даже Йосиф, все още в значителна степен запазваха своята вяра в Исус, но гордостта взе връх над тяхното здравомислие и действителни духовни наклонности. Мария също се разкъсваше между любовта и страха, между майчината любов и семейната гордост. Макар че я мъчеха съмнения, тя продължаваше смътно да помни посещението на Гавраил преди раждането на Исус. Фарисеите се стараеха да убедят Мария, че Исус не е на себе си, че е полудял. Те настояваха тя, заедно със своите синове, да се опита да го уговори да прекрати по-нататъчната дейност като обществен учител. Те убеждаваха Мария, че скоро здравето на Исус ще бъде подкупано, а ако му бъде позволено да продължава. Цялото семейство го очаква само безчестие и позор. Затова, когато дойде съобщение от бълдъзата на Юда, и петимата веднага тръгнаха към дома на Зеведей, защото още вечерта се събраха при Мария за състоялата се среща с фарисиите. Поговорили с иерусалимските водачи, далеч след полунощ всичките в по-голяма или по-малка степен се убедиха, че Исус се държи странно и че се е държал странно вече толкова време. Макар че Рут не можеше да обясни всичко в неговото поведение, тя настояваше, че той винаги се е отнасял справедливо към тяхното семейство и се отказа да се съгласи с плана, целта на който беше да се опитат да го разобедят от понататъшен труд. 1:54:62:1721,2 по пътя към дома на Зеведейта обсъдиха тези въпроси и решиха, че ще се опитат да уговорят Исус да се върне вкъщи заедно с тях, защото, както каза Мария, аз зная, че бих могла да повлияя на своя син, стига той само да се съгласеше да си дойде вкъщи и да ме изслуша. Яков и Юда вече чуха за това, че Исус се канят да го арестуват и да го докарат в Йерусалим, за да го съдят. Освен това те се боеха и за собствения си живот. Докато Исус се ползваше с популярност сред народа, неговото семейство не възразяваше всичко да върви по реда си, но сега, когато жителите на Капернаум и иерусалимските вождове внезапно се опълчиха срещу него, те започнаха остро да чувстват гнета на позора, който може да им навлече тяхното деликатно положение. 1:54:63:1721,3 те разчитаха да се видят с Исус, да поговорят с него насаме и да го накарат да се върне вкъщи с тях. Надяваха се да го уверят, че ще му простят невниманието към тях, ще забравят и ще му простят, ако само той се откаже от нелепите опити да проповядва новата религия, способна да достави само неприятности на самия него и да навлече позор на неговото семейство. На всичко това Рут отговаряше само едно, аз ще кажа на своя брат, че го смятам за Божий човек и се надявам, че той ще поиска по-скоро да умре, отколкото да позволи на тези нечестиви фарисеи да сложат край на неговите проповеди. Йосиф обеща да се погрижи за това, Рут да мълчи, докато останалите уговарят Исус. 1:54:64:1721,4 Когато стигнаха дома на Зеведей, прощалното обращение на Исус към учениците достигна своята кулминация. Те се опитаха да влязат в дома, но той беше до край запълнен с хора. Накрая успяха да се настанят на задната веранда и да предадат на Исус чрез хората веста така, че когато тя стигна до Симон Петър, той прекъсна учителя и прошепна: «Виж, дошла е майка ти и твоите братя и няма търпение да поговорят с теб». Майката на Исус не осъзнаваше колко важно беше за Исус това последно обращение към своите последователи. Тя не съзнаваше и това, че неговата реч може във всеки момент да бъде прекъсната от пристигането на тези, които се канят да го арестуват. Тя действително предполагаше, че след толкова дълго и явно отчуждение, отчитайки този факт, че тя и неговите братя демонстрираха своята благосклонност и сами дойдоха при него, Исус ще прекрати своето изказване и ще дойде при тях, още щом му съобщят, че те го чакат. 1:54:65:1722,1 Това стана поредният случай, когато неговата земна майка не можа напълно да разбере, че той трябва да се занимава с делото на своя отец. И затова Мария и неговите братя бяха дълбоко оскърбени, когато независимо от това, че той замлъкна, за да изслуша съобщението, вместо да видят как бърза да ги поздрави, те чуха неговия мелодичен глас, зазвучал с нова сила: «Кажете на моята майка и моите братя, че не следва да се тревожат за мен.
Отецът изпратил ме в този свят, няма да ме остави, няма да пострада и моето семейство. Нека съберат кураж и повярват на Отеца на царството. В края на краищата, коя е моята майка и кои са моите братя? И протягайки ръце към своите ученици, събрали се в залата, той каза, аз нямам майка. Аз нямам братя. Ето моята майка и моите братя. Защото който изпълнява волята на моя небесен отец, той ми е майка и брат и сестра. 1:5-4:6:6:1722,2 като чу тези думи, Мария припадна в ръцете на Юда. Те изнесоха майката в градината, за да я върнат към съзнание. В това време Исус завършваше своята прощална реч. След това той се кънеше да излезе навън, за да побеседва с майка си и братята си, Ноот. Тивериада срочно пристигна пратеник и съобщи, че насам тръгват. Чиновници на Синедриона, упълномощени да арестуват Исус и да го откарат в Йерусалим. Получавайки това известие, Андрей прекъсна Исус и му съобщи за това. 1:5-4:6:7:1722,3 Андрей забрави, че Давид е разположил около дома на Зеведей приблизително около 25 патрула и че никой не може да ги изненада, затова попита Исус какво следва да предприеме. Учителят стоеше в мълчание, докато неговата майка се намираше в градината, където идваше на себе си потресена от неговите думи «Аз нямам майка». Именно в това време една от жените стана и възкликна, благословена да е отробата, която те е износила, и гърдите, които са. Те откърмили. Исус за миг прекъсна своя разговор с Андрей, за да отговори на тази жена, не, блажен е този, който слуша Словото Божие и има мъжеството да му се подчинява. 1:5-4:6:8:1722,4 Мария и братята на Исус смятаха, че Исус не ги разбира, че той е изгубил интерес към тях, но осъзнавайки, че именно те се отказаха да разберат Исус. Исус прекрасно разбираше колко трудно се разделят хората със своето минало. Той знаеше какво въздействие оказва на хората красноречието на проповедника и знаеше, че съзнанието реагира на логиката и доказателствата. Но той също така знаеше колко неизмеримо по-трудно е да убеди хората да се отрекат от миналото. 1:5-4:6:9:1722,5 Извечна е истината. Всеки, който смята, че неправилно са го разбрали или че не са го оценили, ще намери в Исус отзивчив приятел и отзивчив съветник. Той предупреждаваше апостолите, че враговете на човека могат да бъдат в неговото семейство, но едва ли осъзнаваше доколко точно това предсказание ще съответства на неговия собствен живот. Исус не се отрече от своето земно семейство, за да се заеме с делото на Отеца, неговото семейство се отрече от него. Впоследствие, след смъртта на учителя и неговото възкресение, когато Яков свърза своя живот с ранното християнство, той безмерно страдаше поради това, че не се е възползвал от предоставената му преди това възможност да общува с Исус и неговите ученици. 1:5-4:6:1:1723,1 Преминавайки през тези събития, Исус реши да се ръководи от ограничените познания на своя човешки разум. Придобивайки опит от общуване със своите съратници, той искаше да бъде само човек. И в човешкото съзнание на Исус съществуваше намерението да се види преди заминаването със своето семейство. Той не искаше да прекъсва своите разсъждения и по този начин да привлича всеобщото внимание към тяхната първа среща след толкова дълга раздяла. Кънеше се да завърши своето обращение и да се види с тях след това, преди да замине, но тези планове бяха незабавно провалени от неблагоприятното стечение на обстоятелствата. 1:5-4:6:1:1723,2 Прибързаността на тяхното бягство беше още повече усилена от появата при задния вход в дома на Зеведей на отряд куриери на Давид. Объркването, предизвикано от куриерите, изплаши апостолите, които решиха, че тези хора са дошли, за да ги заловят, и в страха си пред ареста те се хвърлиха през парадния вход към стоящите готови лодки. И всичко това обяснява защо Исус не се видя със своето семейство, очакващо го на задния външен вход на къщата. 1:5-4:6:1:2:1723,3 Но той все пак каза на Давид Зеведей, бързо сядайки в лодката, кажи на моята майка и моите братя, че съм им благодарен за тяхното идване и че съм се кънал да се видя с тях. Нека не ми се обиждат, а по-добре да се стремят да познаят волята Божия и да придобият милосърдие и мъжество за изпълнение на тази воля. 7. Прибързаното бягство. 1:5-4:7:1723,4 Така в тази неделна сутрин, 22 май 29 година от нея, Исус, заедно със своите 12 апостоли. 12 евангелисти, прибързано избяга от чиновниците на Синедриона, които се приближаваха към Бица и да упълномощени от Ирод Антипа да го арестуват и да го доставят в Йерусалим, за да го съдят по обвинение в богохулство и други нарушения на свещените закони на евреите.
Беше около 9:30, когато в тази красива сутрин тези 25 човека хванаха веслата и отплаваха към източния бряг на Галилейското езеро. 1-5-4-7-2-1723,5 зад лодката на учителя следваше друга, по-малка, с шестима куриери на Давид, получили задачата да поддържат връзка с Исус и неговите съратници и да следят за това, известията за тяхното местонахождение и безопасност редовно да се предават в дома на Заведа и във Вицейда, който вече в течение на известно време беше център на всяка дейност, свързана с царството. Но на Исус не му беше съдено да отседне отново в дома на Заведей. Занапред, до свършването на неговия земен живот, учителят действително нямаше къде да преклони глава. От това време той вече нямаше даже подобие. На покрив. 1-5-4-7-3-1723,6 те стигнаха до най-близкото село Хереса и оставиха своята лодка при приятели. Започнаха скитанията, в които измина тази богата на събития последна година от земния живот на учителя. Известно време те останаха във владенията на Филип, преминавайки от Хереса до Кесария Филипова, откъдето тръгнаха към крайбрежието на Финикия. 1-5-4-7-4-1723,7 тълпата остана в дома на Заведей, гледайки как тези две лодки пресичат езерото по своя път към източния бряг, и беше силно изплашена, когато тук нахлуха иерусалимските чиновници и започнаха да търсят Исус. Те отказаха да повярват, че той им се е изплъзнал, и докато Исус заедно със своята група се придвижваше на север през Ватанае, фарисеите и техните помощници изгубиха почти цяла седмица, търсейки го напразно в околностите на Капернаум. 1-5-4-7-5-1724,1 членовете на семейството на Исус се върнаха вкъщи в Капернаум и прекараха около седмица в разговори, спорове и молитви, в обърканост и страх. Едва в четвъртък по обед те можаха да се успокоят, когато Рут се върна от дома на Заведей, където узна от Давид, че нейният баща брат е в безопасност и в добро здраве се е насочил към Финикийското крайбрежие. Книгата Орантия. Документ 154 части съдържание. Документ 156. Документ 155. Бягство през Северна Галилея. 1-5-5-0-1-1725,1 слизайки на брега в Хереса в този изпълнен със събития неделен ден Исус и 24-мата поеха на север и скоро стигнаха до прекрасния парк на юг от Вицейда Юлия, където прекараха нощта. Те бяха запознати с това място, тъй като в миналото често спираха тук. Преди да отидат да си легнат, учителят събра около себе си своите последователи и обсъди с тях плановете за тяхното предполагаемо пътешествие през Витания и Северна Галилея към Финикийското крайбрежие. 1. Защо беснеят езичниците? 1-5-5-1-1-1725,2 Иисус каза, всички вие трябва да помните как псалмопевецът говореше за тези времена, защо беснеят езичниците и народите на света правят щеславни планове. Царете на земята и управителите човешки сплотяват сили против Господа и против неговите помазаници, казвайки, да разбием оковите на милосърдието, да отхвърлим пътя на любовта. 1-5-5-1-2-1725,3 Днес виждате как това се сбъдва пред вашите очи. Но на вас няма да ви се наложи да видите изпълнението на останалите пророчества на псалмопевеца, тъй като той се придържаше към погрешни представи за сина човешки и неговите мисии на земята. Моето царство, основано на любовта, се възвестява в милосърдието и се претворява в безкорисно служене. Моят отец не седи на небето, надсмивайки се над езичниците. Той не се гневи в своето огромно недоволство. Вярно е обещанието, че синът ще получи тези така наричани езичници, в действителност, своите невежи и необучени събратя, в наследство. Аз ще приема тези друговерци с разтворени обятия, с милост и любов. Цялото това милосърдие ще бъде оказано на така наричаните езичници независимо от злополучното явление, намекващо, че победоносният син ще ги съкруши с железен прът, ще ги разбие като глинено гърне. Псалмопевецът ви убеждаваше да служите на Господа в страх, аз ви приканвам да приемете възвишените привилегии на божествено синовство чрез вярата, той повелява да се радвате с трепет, аз ви приканвам да се радвате с увереност. Той казва, почетете сина, за да не се гневи той и да не загинете, когато се прояви неговият гняв. Но вие, преживели с мен тези години, добре знаете, че гневът и яростта нямат отношение към установяването на царството в сърцата на хората. Но псалмопевецът действително е видял светлината на истината, когато, завършвайки това предупреждение, каза, благословени са тези, които вярват на този син. 1-5-5-1-3-1725,4-24-мата продължаваха да слушат Исус, който казваше, езичниците не са без оправдание, когато се гневят на нас.
Благодарение на оскъдността и тесния си кръгозор, те са способни с голяма увлеченост да се концентрират над своите сили. Тяхната цел е близо и е повече или по-малко зрима, затова техните усилия се отличават с геройство и решителност. Вие, заявяващи за влизането в Царството Небесно, сте твърде нерешителни и неопределени в своите методи на обучение. Езичниците неотклонно вървят към своите цели, вие сте виновни в прекомерен и постоянен купнеж. Ако желаете да влезете в Царството, защо не го вземете с духовен штурм, както езичниците завладяват обсъден град? Вие едва ли сте достойни за Царството, ако вашето служене основно се състои от съжаление за миналото, жалби за настоящето и на празни надежди за бъдещето. Защо беснеят езичниците? Защото те не знаят истината. Защо вие изнемогвате в напразен купнеж? Защото не се подчинявате на истината. Оставете безполезния купнеж и вървете напред смело. Изпълнявайки това, което се отнася до установяването на Царството. 1.5.1.4.1726.1 във всичко, което вие правите, избягвайте едностранчивостта или прекомерното служене на своята дейност. Фарисеите, стремящи се да ви унищожат, действително предполагат, че вършат богоугодно дело. Традициите дотолкова са стеснили техния кръгозор, че предразсъдъците са ги ослепили и страхът ги е направил безчувствени. Спомнете си гърците, които имат наука без религия, докато евреите имат религия без наука. И когато хората ги въвеждат в заблуждение, заставяйки ги да приемат такова тясно и изкривено. Парченце от истината, тяхната единствена надежда за спасение е връзката им с истината, покръстването. 1.5.5.1.5.1726.2 бих искал особено да подчертая следната вечна истина. Ако вие, придобивайки връзка с истината, се научите в своя собствен живот да демонстрирате тази възхитителна цялостност на праведността, вашите събратя ще ви последват, за да постигнат това, което вие вече сте постигнали. Степента, в която търсачите на истината биват привлечени към вас, представлява степента на вашата отдаденост на истината, вашата праведност. Степента, в която ви се налага да вървите със своето послание към хората, в известен смисъл е мярка за вашата неспособност да живеете цялостен или праведен живот, живот в съгласие с истината. 1.5.5.1.6.1726.3 и на много друго учеше Исус своите апостоли и евангелисти, преди те да му пожелаят лека нощ и да се отправят да си легнат. 2. Евангелистите в Хоразин. 1.5.5.2.1.1726.4 сутринта в понеделник, 23 май, Иисус изпрати Петър с 12 евангелисти в Хоразин, докато той самият, заедно с 11 апостоли, влезе в Кесария Филипова през Йордан. Стигайки до пътя, водещ от Дамаск към Капернаум, те завиха на северо-исток и достигнаха кръстопътя за Кесария Филипова, откъдето вече се добраха до града, където се намираха и учеха в течение на цели две седмици. Те пристигнаха тук по обед във вторник, 24 май. 1.5.5.2.1726.5 Петър и евангелистите останаха в Хоразин две седмици, проповядвайки евангелието на царството пред неголяма, но убедена група вярващи. Но те не успяха да спечелят тук много новообърнати. Нито един град в цялата Галилея не даде на царството толкова малко души, колкото Хоразин. Следвайки указанията на Петър, 12-те евангелисти говореха по-малко за изцеление, за физически неща, но с удвоена енергия проповядваха и учеха на духовните истини за небесното царство. Тези две седмици в Хоразин станаха за 12-те евангелисти истинско бойно кръщение, тъй като това беше най-трудният и непродуктивен период в техния живот. Лишени от удовлетворението, което носи завоюването на нови души за царството, всеки от тях още по-сериозно и искрено погледна в собствената си душа и оцени нейния духовен растеж по пътищата на новия живот. 1.5.5.2.3.1726.6 на 7 юни, когато стана ясно, че повече желаещи да търсят влизане в царството няма да има, Петър свика своите другари. Се отправи с тях в Кесария Филипова, за да се присъедини към Исус и апостолите. Те пристигнаха тук около обед в сряда и прекараха цялата вечер, разказвайки за опита, придобит сред невярващите на Хоразин. По време на състоялите се тази вечер дискусии Исус още няколко пъти се докосна до притчата за сеяча и подробно се спря на смисъла на привидните неуспехи, с които хората се сблъскват в своя живот. 3. В Кесария Филипова. 1.5.5.3.1.1727.1 Макар че по времето на своето двуседмично пребиваване недалеч от Кесария Филипова Исус не водеше публична дейност, апостолите без излишно огласене проведоха в града цяла поредица срещи, а много вярващи идваха в лагера, за да поговорят с учителя. В резултат на тези визити нови вярващи почти не се прибавиха. Всеки ден Исус беседваше с апостолите и те започнаха по-добре да разбират, че встъпват в нова фаза на проповядване на Небесното царство.
Те започнаха да осъзнават, че Царството Божие не е ядене и пиене, а осъзнаването на духовната радост, която дава приемането на Божественото синовство. 1.5.5.3.2.1727.2. Пребиваването в Кесария Филипова се превърна в истинско изпитание за 11-те апостоли. Този двуседмичен период им се стори много труден. Те бяха на ръба на депресията и в голяма степен им липсваше периодичното въодушевление, което придаваше изпълнената с ентусиазъм личност на Петър. В това време да вярваш в Исус и да го следваш наистина беше истинско изпитание и подвиг. Макар че за тези две седмици почти не му се отдаде да обърне в своята нова вяра нови хора, те почерпиха много изключително полезни неща от своите ежедневни беседи с учителя. 1.5.5.3.3.1727.3. Апостолите узнаха, че усъкътявайки истината и превръщайки я в символ на вярата, юдеите са се обрекли на духовна стагнация и умиране. Те узнаха, че когато изкривената истина стане гранична линия на самодоволна изключителност, вместо да служат като пътепоказатели на духовно ръководство и развитие, такива учения губят своята съзидателна и даваща живот сила и в крайна сметка спомагат само за консервация и закостеняване. 1.5.5.3.4.1727.4. Все повече научаваха те от Исус умението да оценяват човешките личности от гледна точка на възможностите във времето и вечността. Те узнаха, че много души могат най-успешно да се научат на любов към невидимия Бог, ако отначало се научат да обичат своите зрими братя. Именно в този контекст нов смисъл придоби изразът на учителя за безкорисното служене на своите ближни. Когато правите нещо за един от моите по-малки братя, вие правите това за мен. 1.5.5.3.5.1727.5. Един от най-важните уроци, извлечени по време на пребиваването в Кесария, засягаше произхода на религиозните традиции и сериозната опасност, възникваща, когато започнат да свързват чувството за святост с несвети неща, обикновени идеи или ежедневни събития. Плод на една беседа стана учението, съгласно което истинската религия е идващата от сърцето преданост на човека спрямо своите висши и неистински убеждения. 1.5.5.3.6.1727.6. Иисус предупреждаваше своите вярващи, че ако техните религиозни стремежи останат само материални, то все по-широкото познаване на природата, постепенно изтласкващо свръхестественото обяснение на произхода на нещата, в края на краищата ще ги лиши от тяхната вяра в Бога. Ако религията е духовна, то прогресът на физическата наука никога няма да може да разколебае вярата във вечните реалности и божествените ценности. 1.5.5.3.7.1727.7. Те узнаха, че когато религията е изцяло духовна в своите мотиви, тя прави подостоен всеки живот, изпълвайки го с високи цели, облагородявайки трансценденталните ценности, въодушевявайки възвишените мотиви и едновременно с това постоянно утешавайки човешката душа с висока и укрепяваща надежда. Истинската религия трябва да намалява напрежението на битието, тя освобождава вярата и мъжеството за насъщния живот и безкорисното служене. Вярата спомага за духовната енергичност и праведната плодотворност. 1.5.5.3.8.1727.8. Иисус многократно повтаряше на своите апостоли. Всяка цивилизация е обречена, ако губи това по-добро, което е съществувало в нейната религия. И той непрестанно обръщаше тяхното внимание към огромната опасност от замяната на религиозния опит с религиозната символика и обреди. В течение на целия си земен живот той постоянно разбиваше застиналите религиозни форми, превръщайки ги в светла свобода на просветленото богосиновство. 4. На път към Финикия. 1.5.5.4.1.1728.1. Сутринта в четвъртък, 9 юни, получавайки съобщение за успехите на царството, доставени от куриерите на Давид от Вицеида, тази група от 25 учители на истината напусна Кесария Филипова и се отправи към Финикийското крайбрежие. На път за Лусте заобиколиха заблатена местност и достигнаха кръстопътя с керванния път от Емагдала в Ливанските планини, по този път те стигнаха до кръстопътя към Сидон, където и пристигнаха по обед в петък. 1.5.5.4.2.1728.2. Недалеч от Лус, където спряха да обядват в сянката на една надвиснала скала, Иисус произнесе една от най-забележителните речи, чути от апостолите за всичките години от своето общуване с Него. Още не бяха успели да седнат и да разчупят хляба, когато Симон Петър попита учителя: «Учителю, ако Небесният Отец знае всичко и Неговият Дух е наша поддръжка в установяването на Царството Небесно на земята, то защо ние бягаме от заплахите на нашите врагове? Защо се отказваме да се срещнем лице в лице с противниците на истината?» Но Исус не успя да отговори на въпроса на Петър, когато се намеси Тома: «Учителю, аз действително бих искал да знае с какво е по-лоша религията на нашите иерусалимски врагове. Каква е истинската разлика на тяхната религия от нашата?
С какво може да се обяснят толкова поразителни разлики във вярата, ако всички заявяваме, че служим на един Бог? И когато Тома замлъкна, Иисус каза: не бих искал да оставям без внимание въпроса на Петър, защото прекрасно знае колко просто би било неправилно да се разбере защо съм против открития сблъсък с управителите на Юдея именно сега. Но за всички. Вас ще бъде по-полезно, ако се спра на въпроса на Тома. И аз ще направя това, щом се нахраните. 5. Беседата за истинската религия. 1.5.5.5.1.1728.3. Тази незабравима беседа за религията, изложена в резюме на съвременен език, изразява следните истини. 1.5.5.5.1728.4. Макар че религиите на света имат двоек произход, естествен и богооткровен, във всяко време и във всеки народ могат да се открият три явни форми на религиозно чувство. Съществуват три форми на религиозен подтик. 1.5.5.5.3.1728.5.1. Примитивна религия. Полуестествената и истинска подбуда да се боиш от тайнствените енергии и да се покланяш на висшите сили. Основно, това е религия на физическата природа, религия на страха. 1.5.5.4.1728.6.2. Религия на цивилизацията. Прогресиращите религиозни представи и обичаи на цивилизованите раси, разсъдъчната религия, рационална теология, която се строи върху авторитета на установената религиозна традиция. 1.5.5.5.1728.7.3. Истинска религия, религията на откровението. Разкриването на свръхестествени ценности, частично проникване във вечните реалности, съприкосновение с добродетелта и красотата на безкрайния характер на Небесния Отец, духовната религия, която може да се демонстрира в човешкия опит. 1.5.5.6.1729.1. Учителят съвсем не намаляваше значението на религията, основана на физическите чувства и суеверни страхове на природния човек, макар че той съжаляваше, че така много от тази примитивна форма на вероизповедание се съхранява в религиозните форми на поинтелигентните човешки раси. Исус обясни в какво се състои принципната разлика на разсъдъчната религия от духовната. Първата се опира върху авторитета на църквата, а другата е изцяло основана на човешкия опит. 1.5.5.7.1729.2 и след това учителят продължи своя урок по разясняването на тези истини. 1.5.5.8.1729.3 до тогава, докато хората не станат високоразумни и поцивилизовани, ще се съхраняват много наивни и суеверни обреди, толкова характерни за еволюционните религиозни обичаи на примитивните и изостанали народи. Докато хората не достигнат нивото на повисоко и поразпространено признание на реалностите на духовния опит, множеството мъже и жени, както и преди, ще отдават лично предпочитание на тези официални религии, които изискват само разсъдъчно съгласие, в противоположност на духовната религия, предполагаща активно участие на разума и душата в подвига на вярата, борбата на човека с суровите реалности в процеса на постепенно натрупване на опит. 1.5.5.5.9.1729.4. Приемането на традиционните официални религии. Предлага прост път за удовлетворяване на присъщия на човека стремеж да отолява своите духовни потребности. Утвърдените, закостенели и господстващи официални религии служат като готово убежище за смутената и объркана човешка душа, преследвана от страха и тързана от неопределеността. Като отплата за удовлетворението и утешението, такава религия изисква от своите привърженици само едно пасивно и чисто рационално съгласие. 1.5.5.1.0.1729.5. На Земята още дълго ще се срещат тези плахи, боязливи и нерешителни индивиди, предпочитащи такъв път на придобиване на религиозно утешение, независимо от това, че свързвайки своята съдба с религиозната власт, с това те жертват суверенността на личността, унижават достоинството на уважаващия себе си човек и изцяло се отказват от правото на участие в най-завладяващия и въодушевяващ от всички възможни видове човешки опит, а именно, в личното търсене на истината, в опияняващото изправене лице в лице с опасностите на рационалните открития, в решимостта да изследват реалностите на личния религиозен опит, висшето удовлетворение от усещането на лична победа, която се заключава в истинско осъзнаване на триумфа на духовната вяра над разсъдъчното съмнение, във висшето дързание на цялото човешко съществуване. Търсенето на Бога, когато човек търси за себе си самостоятелно и когато той намира. 1.5.5.1.1.1729.6. Религията на духа означава усилие, борба, конфликт, вяра, решителност, любов, преданост и напредък. Разсъдъчната религия, официалната теология, съвсем или почти не изисква нито едно от тези усилия от своите официални вярващи.
Традицията е сигурен подслон и лек път за онези страхливи и нерешителни души, които инстинктивно отбягват духовните борби и душевните неопределености, присъщи на плаванията на вярата, дръзко. Пътешествие в откритото море на неизследваната истина в търсене на по-нататъчните брегове на духовните реалности в този им вид, в който е способен да ги открие напредничавият човешки разум и да ги изживее еволюиращата човешка душа. 1555-12-1729,7 Иисус продължи, в Йерусалим религиозните вождове водеха различните доктрини на своите традиционни учители и пророци от отминалите дни в господстващата система на рационални вероучения, официалната религия. Всички подобни религии отправят призив основно към разума. И сега ни предстои да встъпим в безпощадна борба с такава религия, защото скоро ще започнем смело да оповестяваме новата религия, такава, която не е религия в съвременния смисъл на тази дума, религия, която отправя своя главен призив към Божествения дух на моя Отец, който пребивава в разума на човека, религия, която ще извлече авторитета си от плодовете на своето приемане, което ще се появи толкова сигурно в личния опит на всички, които действително и искрено повярват в истините на това висше духовно общуване. 1555-13-1730,1 Обръщайки се към всеки от 24-мата по име, Иисус каза: така че кой от вас предпочита да избере лекия път на подчиняване на господстващата и вкаменила се религия, защитавана от фарисеите в Йерусалим, вместо да се подлага на трудностите й? Преследванията, съпровождащи мисията на възвестяването на по-добрия път за спасение на хората, и едновременно да чувства удовлетворение, откривайки за себе си красотите, които са заключени в реалностите на живия личен опит в постигането на вечните истини и висшето великолепие на Небесното царство. Може би вие се боите, слабохарактерни сте и търсите лесните пътища. Може би не се решавате да поверите своето бъдеще на Бога на истината, чието синове сте. Може би не се доверявате на своя баща, деца на когото сте. Ще се върнете ли назад към лесния път на определеността и интелектуалната неизменност на религията, опираща се върху традицията, или ще съберете кураж и ще тръгнете заедно с мен напред, в неопределеното и тревожно бъдеще, свързано с възвестяването на новите истини на духовната религия, на Царството Небесно в сърцата на хората? 1555-14-1730,2 Всичките 24-ма слушатели станаха на крака, готови да заявят за своя единодушен и предан отклик на този призив, един от немногото емоционални призиви, с които Исус някога се е обръщал към тях, но той вдигна ръка и ги спря, казвайки: вървете и нека всеки от вас остане насаме с Отеца в търсене на безстрастен отговор на моя въпрос и откривайки такова истинско и искрено отношение на душата. Свободно и смело дайте своя отговор на моя и вашия Отец, чийто безкраен, изпълнен с любов живот е самият дух на възвестяваната от нас религия. 1555-15-1730,3 За кратко време евангелистите и апостолите се разотидоха. Техният дух беше възвисен, техният разум – въодушевен, техните чувства – приведени в най-силно възбуждение от думите на Исус. Но когато Андрей ги повика, учителят каза само следното – да продължим нашия път. Ние отиваме в Финикия, където ще останем известно време и всеки от вас следва да се моли на Отеца за преобразуване на емоциите на разума и тялото в повисока преданост на разума и по-насищащ опит на духа. 1555-16-1730,4 В мълчание 24-мата апостоли и евангелисти тръгнаха на път. Но скоро те започнаха да говорят един с друг и към 3 часа през деня вече не можеха да вървят по-нататък. Те спряха и Петър, приближавайки се към Исус, каза: Учителю, ти произнесе думите на живота и истината. На нас ни се искаше да чуем повече, ние те молим да продължиш своя разказ. 6. Втората беседа за религията. 1555-16-1730,5 И докато спряха на сенчестия склон, Иисус продължи да ги учи на религията на духа, същността на казаното от него се свежда до следното. 1555-16-2-1730,6 Вие сте излезли от редовете на тези свои ближни, които са решили и по-нататък да се задоволяват с разсъдъчната религия, които жадуват за безопасност и предпочитат подчинението. Вие сте решили да замените своето чувство за надеждност, внушавано от официалната религия, с увереността, предлагана от духа на смелата и еволюираща вяра. Вие сте се решили да протестирате против изморителното бреме на институционалната религия и да отхвърлите властта на писмените предания, възприемани днес като Словото Божие. Действително, нашият Отец говореше чрез устата на Мойсей, Илия, Исея, Амос и Осия, но той не прекратяваше да помага на света с думите на истината, когато тези древни пророци престанаха да пророкуват. Моят Отец не отдава предпочитания на народите или поколенията, той не удостоява със словата на истината само една епоха, лишавайки друга
Не извършвайте грехове, не назовавайте божествено това, което е изцяло човешко, и различавайте думите на истината, те изхождат на от устата на традиционните оракули. Говорещи уж по божествено вдъхновение. 1.5.5.6.3.1731.1 Аз ви призовавах да се родите отново, да се родите в духа. Аз ви призовавах да се разделите с официалното невежество, да скъсате с апатичността на традицията и да влезете в трансценденталната светлина. Тази светлина е осъзнаването на възможността да извършите най-великото лично откритие, на което е способна човешката душа и което се заключава в божествения опит и намирането на Бога за самия себе си, в самия себе си и по собствено желание, и в извършването на всичко това като факт в своя реален личен опит. Така ще можете да преминете от смъртта към живота, от властта на традициите към опита от познаването на Бога. Така ще излезете от тъмнината и ще влезете в светлината, ще преминете от националната и унаследена вяра към вяра лична и придобита чрез действителен опит. И с това ще преминете от рационалната теология, предадена ви от вашите предци, към истински духовната религия, която ще бъде създадена във вашите души като вечен дар. 1.5.5.6.4.1731.2 Вашата религия ще се превърне от чисто разсъдъчната вяра, опираща се върху властта на традициите, в непосредствен опит от тази жива вяра, която е способна да постигне реалността на Бога и всичко, което се отнася към Божествения дух на Отеца. Разсъдъчната религия безнадежно ви привързва към миналото, духовната религия се заключава в постепенното бългооткровение и неизменно ви подбужда да вървите напред, към по-високи и свети постижения в сферата на духовните идеали и вечните реалности. 1.5.5.6.5.1731.3 Макар че официалната религия е способна за известно време да придаде чувство за устойчива надеждност, за такова кратковременно удовлетворение вие ще заплатите с загуба на вашата духовна разкрепостеност и религиозна свобода. Моят Отец не изисква от вас вие, като отплата за влизане в Царството Небесно, да принуждавате себе си да се съгласявате с вяра в това, което е духовно отблъскващо, нечестиво и лъжливо. От вас не се изисква вие да оскърбявате собственото си чувство за милосърдие, справедливост и истина, подчинявайки се на остаряла система от религиозни форми и обреди. Духовната религия ви дарява вечната свобода да следвате истината, където и да ви изведе водачеството на духа. И кой знае, може би този дух ще може да даде на това поколение това, което други поколения отказваха да чуят. 1.5.5.6.6.1731.4 Позор за тези религиозни учители, които се стремят да захвърлят огладнелите души назад, в смътното и далечно минало, и да ги оставят там. И тези нещастни обречени се страхуват от всяка ново откритие, като се объркват при всяко поредно разкриване на истината. Пророкът, който е казал, този ще пребъде в съвършения свят, чието помисли остават с Бога, не се е придържал само към разсъдъчната вяра в официалната теология. Този познал истината човек е бил открил Бога, за него разсъжденията за Бога не са били само думи. 1.5.5.6.7.1731.5 Аз ви призовавам да се откажете от практиката без край да цитирате древните пророци и да възхвалявате героите на Израил, а вместо това да се стремите да станете живи пророци на Всевишния и духовни герои на бъдещото царство. Разбира се, нужно е да се отдаде дължимото и на позналите Бога водачи от миналото, но защо, постъпвайки така, трябва да жертвате висшия опит на човешкия живот, откриването на Бога за самите себе си и познаването му в собствените си души. 1.5.5.6.8.1732.1 Всеки народ притежава свои собствени разсъдъчни възгледи за човешкото съществуване. Затова религията на разума трябва винаги да отговаря на тези различни национални възгледи. Официалните религии никога няма да могат да се обединят. Човешкото единство и нравствено братство могат да бъдат постигнати само благодарение на висшия дар на духовната религия. Националните възгледи могат да се различават, но цялото човечество притежава един и същи божествен и вечен дух. Надеждата на човешкото братство може да бъде реализирана, само когато обединяващата и облагородяваща духовна религия, религията на личния духовен опит, бъде пропита от различните разсъдъчни официални религии, оставяйки ги в своята сянка. 1.5.5.6.9.1732.2 Официалните религии са способни само да разделят хората и да ги поставят един срещу друг съобразно техните убеждения. Духовната религия ще привлича все повече хората един към друг, задълбочавайки тяхното взаимно разбиране и взаимна симпатия. Официалната религия изисква от човека еднообразие на вярата, което е невъзможно да се реализира при днешното състояние на света. Духовната религия изисква само единство на опита, еднообразие на предназначението, напълно допускайки разнообразие на вероученията. Духовната религия изисква само еднообразност на постижението, а не еднообразие във възгледите и гледищата. Духовната религия не изисква еднообразие на рационалните подходи, а предполага само единство на духовното усещане.
Официалните религии закостеняват, превръщайки се в безжизнени догми, духовната религия се превръща във все по-голяма радост и свобода на облагородяващата дейност, любвеобилното служене и милосърдната опека. 1556-10-1732,3 Предупреждавам ви, не гледайте с презрение на децата на Авраам само за това, защото на тях се е паднало да живеят в тази порочна епоха на безплодни традиции. Нашите праотци изцяло са посвещавали себе си на упоритото и страстно търсене на Бога и са го познали по-добре, отколкото който и да е друг народ от времената на Адам, а той знаеше много от това, за което говоря аз, защото той самият беше син Божий. Дългата и неуморима борба на Израил, която той води от времената на Мойсей, опитвайки се да намери Бога и да го познае, не отмина незабелязано за моя отец. В продължение на много безрадостни поколения евреите не спираха да се трудят, проливайки пот, да стенат, да се мъчат, да търпят страдания и мъки на погрешно разбиран и презиран народ, и всичко това, за да стигнат малко поблизо до откриването на истината за Бога. И независимо от всички неуспехи и колебания на Израил нашите бащи, започвайки с Мойсей и свършвайки с Амос и Йосия, постепенно разкриваха на целия свят все по-ясна и истинска представа за вечния Бог. Така беше подготвен пътят за още по-голямото разкриване на Отеца, участници в което вие сте призовани да станете. 1556-11-1732,4 Никога не забравяйте, че има само едно приключение, което удовлетворява и вълнува повече, отколкото опитът да се открие волята на живия Бог, а именно, върховното изживяване на искрен стремеж да се изпълни тази божествена воля. И помнете, във всяко земно занимание може да се изпълни Божията воля. Не сметайте едни призвания за свети, а други за светски. Всичко е свещено в живота на водените от духа, това означава, че такива хора са подчинени на истината, облагородени от любовта, изпълнени с милосърдие и обуздани от честност, справедливост. Духът, когато моят отец и аз ще изпратим в този свят, е не само духът на истината, но и духът на идеалистическата красота. 1556-12-1732,5 Трябва да престанете да търсите Словото Божие само в древните летописи, издържани в духа на официалната теология. Родените от Божия дух ще разпознават Божието Слово независимо от неговия происход. Не трябва да се пренебрегва божествената истина само поради това, че средството за нейното посвещаване е очевидно човешко. Разумът на много ваши братя приема теорията за Бога, макар че духовно те са неспособни да осъзнаят присъствието на Бога. Именно за това аз толкова често ви учих, че Царството Небесно може с най-голям успех да се осъзнае, ако се усвои духовното отношение на чистосърдечно дете. Аз ви призовавам не към умствената незрелост на детето, а към духовната простота на подобно простодушно и доверчиво дете. Важно е не толкова да знаете за факта на Бога, колкото да повишавате своята способност да чувствате присъствието на Бога. 1556-13-1733,1 Щом започнете да намирате Бога в собствената си душа. Веднага започвате да го откривате в душите и на другите хора и накрая. Във всички създания и творения на могъщата Вселена. Но може ли Отецът да изглежда като Бог на висшите стремежи и божествени идеали в душите на хората, които почти или съвсем не отделят време за внимателно размишление за такива вечни реалности? Макар че разумът не е местонахождение на духовната същност, той действително служи за нейни врати. 1556-14-1733,2 Но не се опитвайте напразно да доказвате на другите, че вие сте намерили Бога. Вие сте неспособни съзнателно да представите за това убедителни доказателства, макар че съществуват две несъмнено ярки потвърждения за факта, че сте познали Бога. 1556-15-1733,31 Плодовете на Божия дух, показвани във вашия ежедневен живот. 1556-16-1733,42 Фактът, че цялостният план за живота ви служи като убедително доказателство за това, че безрезервно сте рискували всичко, което сте и което притежавате, в името на непознато пътешествие, продължаването на живота след смъртта с надеждата да се открие Богът на вечността, до чието присъствието сте се докоснали във времето. 1556-17-1733,5 И още, не се съмнявайте, че моят отец винаги ще отговаря даже на най-слабия проблясък на вяра. Той не оставя без внимание физическите и суеверни преживявания на примитивния човек. Що се отнася до тези честни, макар и боязливи души, чиято вяра е толкова слаба, че почти не се издига над разсъдъчното съгласие до пасивно подчинение пред официалните религии, отецът е винаги готов да ободри и поощри даже такива слаби опити да се обърнат към него. От вас, призваните от тъмнината в светлината, се очаква, че ще вярвате от все сърце, вашата вяра ще преобладава в съвкупното отношение на тялото, разума и духа. 1556-18-1733,6
Вие сте мои апостоли и за вас религията няма да бъде теологическо убежище, където да можете да се скривате в страх пред суровите реалности на пътя на духовното развитие и идеалистичния подвиг. Обратното, вашата религия ще стане реален емпиричен факт, потвърждаващ, че Бог е намерил вас, идеализирал вие, облагородил ви. Ей ви одухотворил и че вие сте станали участници във вечното. Приключение – намирането на Бога, който е намерил вас и вие направил свои синове. 1556-19-1733,7 и когато Исус замлъкна, той извика при себе си. Андрей, като показа на запад в посока към Финикия, каза «Да». Продължим пътя си. Книгата Орантия. Документ 155 части съдържание. Документ 157. Документ 156. Пребиваване в Тир и Сидон. 1560-1734,1 в петък, 10 юни, Иисус и неговите съратници достигнаха по крайнините на Сидон, където спряха в дома на една състоятелна жена, лекуваща се в болницата на Вицаида в онези времена, когато Иисус се намираше в зените на славата си. Евангелистите и апостолите се настаниха с нейните приятели и цялата събота посветиха на отдих в тези благодатни места. Те прекараха в Сидон и околностите му около 2,5 седмици преди да тръгнат за крайбрежните градове на север от Сидон. 1560-02-1734,2 тази юнска събота беше ден на огромен покой. Евангелистите и апостолите съсредоточено размишляваха над речта на учителя за религията, изслушана по пътя към Сидон. Всеки от тях беше способен да разбере някаква част от казаното, но никой не постигна целия смисъл на неговото учение. 1. Сирийката. 1561-1734,3, недалеч от дома на Каруска, където се настани учителят, живееше сирийска жена, която беше чувала много за Исус като за велик изцелител и учител, и в събота по обед тя се яви тук, довеждайки със себе си своята дъщеря. Момиченцето, което беше на около 12 години, страдаше от тежко нервно разстройство, съпровождано от конвулсии и други мъчителни симптоми. 1561-2734,4 Иисус беше поръчал на своите съратници на никого да не казват за неговото пребиваване в дома на Каруска, обяснявайки, че желая да си почине. Те изпълниха указанието на своя учител, но слугинята на Каруска отиде при тази сирийка Нурана и като съобщи, че Исус се е установил при нейната господарка, каза на нещастната майка да доведе своята страдаща дъщеря при изцелителя. Майката, разбира се, смяташе, че нейното дете е обладано от бяс, от нечист дух. 1561-3-1734,5, когато Нурана пристигна със своята дъщеря, близнаците Алфееви обясниха чрез преводач, че тя е нейното дете. Няма да мръднат от мястото си, докато учителят не завърши своята. Почивка. Петър също се опита да я убеди и да се опита да я уговори да се върне вкъщи. Той обясни, че Исус е уморен от продължителния период на обучение и целителство и че е дошъл в Финикия, за да намери покой и малко да си почине. Но това не доведе до нищо. Нурана за нищо на света не искаше да си отиде. В отговор на настойчивите уговорки на Петър тя каза само, аз няма да си отида, докато не видя вашия учител. Зная, че той може да изгони беса от моето дете и ще си отида едва, след като лечителят види моето дете. 1561-4-1734,6 След това Тома се опита да прогони жената, но и той не успя. Тя му каза, аз вярвам, че вашият учител може да изгони. Демона, който тързае моето дете. Слушала съм за чудесата, които е правил в Галилея, и вярвам в него. Какво се е случило с вас, неговите ученици, че сте готови да прогоните тези, които идват за помощ при вашия учител? Като чу тези думи, Тома се оттегли. 1561-5-1735,1 Тогава да увещава Нурана излезе Симон Зилот, като каза, «Жено, ти говориш на гръцки и принадлежиш към друговерците. Ти не следва да очакваш, че учителят ще вземе хляба, предназначен за децата от избрания дом, и ще го хвърли на кучетата». Но Нурана не се обиди от словесното нападение на Симон. Тя отговори само, «Да, учителю, разбрах твоите думи. В очите на евреите аз съм само куче, но що се отнася до твоя учител, то аз съм куче вярващо. Изпълнена съм с решимост да се здобия с това, той да погледне моята дъщеря, защото съм убедена, че е достатъчно той да я погледне и тя ще се изцели. Даже ти, добри човече, няма да посмееш да лишиш кучето от правото да се възползва от трухите, паднали от масата на децата. 1561-6-1735,2 Точно в това време момичето пред всички беше обхванато от конвулсии и майка възкликна. Ето, виждате ли, че моето дете е обладано от зъл дух.
Ако вас не ви трогва нашата беда, аз ще се обърна към вашия учител, защото ми говориха, че той обича всички хора и не се бои да изцели даже неверници, ако вярват в него. Вие сте недостойни да бъдете негови ученици. Аз няма да си отида, докато детето ми не бъде изцелено. 156:1-7, 1735:3 и тогава Исус, който беше чул целия този разговор. През отворения прозорец, излезе от дома и за голямо удивление каза: «О, жено, огромна е твоята вяра, толкова огромна, че не мога да те лиша от това, което желаеш. Върви си с мир. Твоята дъщеря вече се оправи». И от тази минута момиченцето беше здраво. Когато Норана и детето си отиваха, Исус ги помоли никому да не говорят за този случай. И макар че неговите другари изпълниха тази молба, майката и детето неспирно възвестяваха за изцелението на момиченцето по целия окръг чак до Сидон, вследствие на което след няколко дни Исус стигна до извода, че следва да отиде на друго място. 156:1-8, 1735:4 На следващия ден, обучавайки своите апостоли, Исус обясни изцелението на дъщерята на сирийката, и така е било винаги. Вие сами виждате, че езичниците са способни да изповядват спасителната вяра в учението, провъзгласявано в Евангелието за Небесното царство. Истина, истина ви казвам, царството на Отеца ще бъде превзето от езичниците, ако децата на Авраам не поискат да повярват до толкова, че да влязат в него. 2. Обучението в Сидон. 156:2-1, 1735:5 При влизането в Сидон Исус и неговите другари преминаха моста и за много от тях това беше първият мост, който виждаха в живота си. Когато преминаваха по него, Исус, покрай другите неща, каза: «Този свят е само мост, можете да преминете по него, но не следва да мислите да си устроите на него жилище». 156:2-1735:6 Когато 24-те започнаха да се трудят в Сидон, Исус се засели в дома на Юста и нейната майка Беернис, намиращ се в северните покрайнини на града. Всяка сутрин Исус учеше своите спътници в дома на Юста, а дните и вечерите прекарваха в Сидон, където учеха и проповядваха. 156:2-1735:7 Апостолите и евангелистите изключително ги въодушеви начинът, по който друговерците в Сидон приемаха техните проповеди, за времето на тяхното кратко пребиваване мнозина влязоха в царството. Финикийският период, продължил около 6 седмици, се оказа крайно плодотворен за придобиване на нови души. Но последващите еврейски автори на Евангелията не бяха склонни да придават голямо значение на разказите за този топъл прием на ученията на Исус пред друговерците точно по времето, когато толкова много от неговите хора се отнасяха към него враждебно. 156:2-4, 1736:1 В много отношения тези повярвали в Исус друговерци разбраха неговите учения по-дълбоко от евреите. Много от тези говорещи на гръцки сирофиникийци познаха не само това, че Исус е подобен на Бога, но и това, че Бог е подобен на Исус. Тези така наречени езичници постигнаха дълбоко разбиране на доктрините на учителя за еднообразието на законите на този свят и цялата вселена. Те схванаха учението, че Бог не отдава предпочитание на индивиди, народи или нации, че всеобщият баща е справедлив, че вселената всецяло и извечно е законопослушна и неизменно надежна. Тези неверници не се боеха от Исус, те имаха смелостта да приемат неговата проповед. В течение на всички епохи хората бяха неспособни да разберат Исус, те се боеха да направят това. 156:2-5, 1736:2 Исус разясни на 24-мата, че той е избягал от Галилея, не защото не му е стигнало мъжество да се срещне лице в лице със своите врагове. Те разбраха, че той още не е готов за открит сблъсък с общоприетата религия и че не се кани да става мъченик. Именно по време на една от тези беседи в дома на Юста той за пръв път каза на своите ученици, че дори земята и небето да изчезнат, моите думи ще останат. 156:2-6, 1736:3 Лайтмотивът на наставленията на Исус по време на пребиваването в Сидон беше духовната еволюция. Той им говореше за това, че е невъзможно да оставаш на едно място, те трябва или да вървят напред в праведността, или да се движат назад, към злото и порока. Той ги убеждаваше да не мислят за това, което е останало в миналото, а да се стремят напред, към повелики реалности на царството. Той ги призова не да се задоволяват със своето евангелско детство, а да полагат всички сили за постигането на пълноценно божествено синовство в духовното общуване и вероисповедното братство. 156:2-7, 1736:4 Исус каза: «Моите ученици трябва не само да спрат да причиняват зло, но и да се научат да правят добро, вие трябва не само да се очистите от всякакъв съзнателен грях, но и не трябва да позволявате на себе си да таите даже чувството на вина. Ако сте признали своите грехове, те са простени, затова вашата съвест трябва да остава чиста».
1.5.6.2.8.1736.5 на Исус много му харесваше тънкият хумор на друговерците. Именно този хумор, демонстриран от сириката Норена, заедно с нейната огромна и непреклонна вяра до толкова трогна сърцето на учителя, че пробуди в него милосърдието. Исус изключително много съжаляваше, че на неговия народ, евреите, до толкова не достига чувство за хумор. Веднъж той каза на Тома: Моят народ възприема себе си твърде сериозно, той почти изцяло е лишен от разбиране на комичното. Обременителната религия на фарисеите никога не би могла да се появи сред народ, притежаващ чувство за хумор. На моите съплеменници не достига и последователност, те отделят комарите и поглъщат камилите. Три пътешествието по крайбрежието на север. 1.5.6.3.1.1736.6 във вторник, 28 юни, учителят и неговите съратници напуснаха Сидон и тръгнаха на север, към крайбрежните градове Порфирион и Хелдуа. Друговерците им оказаха топъл прием. Много хора влязоха в арството за това седмично обучение и проповеди. Апостолите проповядваха в Порфирион, а евангелистите учеха в Хелдуа, докато апостолите и евангелистите се занимаваха със своето дело. Исус ги остави за 3-4 дни и отиде в крайбрежния град Байрут, където посети вярващия сириец на име Емалах, който година по-рано беше в Вицаида. 1.5.6.3.2.1737.1 в сряда, 6 юли, всички се върнаха в Сидон и се установиха в дома на Юста, където останаха до сутринта в неделя, след което тръгнаха за Тир. Те преминаха на юг по брега през Сарепта и пристигнаха в Тир в понеделник, 11 юли. Към това време апостолите и евангелистите започнаха да привикват към труда сред така наричаните неверници от семитски произход. Всички тези племена говореха на гръцки. За апостолите и евангелистите беше голяма изненада да наблюдават с какво желание тези друговерци слушат Евангелието и да виждат с каква готовност много от тях го приемат. 4. В Тир. 1.5.6.4.1.1737.2 от 11 до 24 юли те учеха в Тир. Всеки от апостолите взе със себе си един от евангелистите и така, по двойки, те учеха и проповядваха във всички райони на Тир и неговите околности. Многоязичното население на това шумно морско пристанище с радост ги слушаше и много приеха кръщение, формалния знак за встъпване в братството на царството. Исус се засели в дома на вярващ еврей на име Йосиф, живеещ на 5-6 км на юг от Тир, недалеч от гробницата на Хирам, царя на града държава Тир във времената на Давид и Соломон. 1.5.6.4.2.1737.3 Всеки ден през тези две седмици апостолите и евангелистите ежедневно влизаха в Тир през Александрийското пристанище, провеждаха в града кратки срещи и всяка вечер повечето от тях се връщаха, за да нощуват в дома на Йосиф, намиращ се на юг от града. Всеки ден вярващи идваха от града, за да побеседват с Исус на мястото на неговия отдих. Учителят говори в Тир само веднъж на 20 юли през деня, когато той говореше на вярващите за любовта на бащата към всички хора и за мисията на сина да разкрие отеца на всички народи. Тези друговерци проявиха такъв интерес към Евангелието на царството, че в този ден пред Исус бяха отворени вратите на храма Емелкарт. Интересно е да се отбележи, че в последващите години на същото това място, където се намираше древният храм, беше построена християнска църква. 1.5.6.4.3.1737.4 Много водещи производители на тирски пурпур, боята за платове, която прослави Тир и Сидон по целия свят и толкова спомагаше за развитието на световната търговия и последващото обогатяване, повярваха в царството. Скоро, когато запасите от морски животни, служещи като източник на тази боя, започнаха да намаляват, тези хора тръгнаха да търсят нови места на обитаване на пигментните ръкообразни. Странствайки по целия свят, те носеха със себе си проповедта за бащинството на Бога и братството на хората, Евангелието за царството. 5. Учението на Исус в Тир. 1.5.6.5.1.1737.5 Този следобед в сряда, в хода на своето изказване, Исус за пръв път разказа на своите последователи за бялата лилия, която високо вдига своята белоснежна главичка към светлината, макар че нейните корени се намират в тинята и мръсотията на черната земя. Така е и смъртният човек, каза той. Макар че корените на неговия произход и съществуване са в животинската природа на човешката същност, той е способен, благодарение на вярата, да издигне своята духовна същност към слънчевата светлина на божествената истина и действително да донесе благородни плодове на духа. 1.5.6.5.2.1738.1 В хода на същата тази проповед Исус се възползва от първата и единствена притча, имаща отношение към неговия собствен занаят – дърводелството.
Призовавайки да създават добра основа за развитие на възвишен и надарен характер, той каза, за да родите плодовете на духа, вие трябва да бъдете родени в духа. За да живеете сред своите събрати изпълнени с духа на живота, вие трябва да се учите от духа и да следвате неговото ръководство. Но не повтаряйте грешката на неразумния дърводелец, който напразно губи ценно време да подравнява, мери и чисти изяденото от червеи и изгнило отвътре дърво, а след това, влагайки целия си труд в развален материал, е принуден да го отхвърли като негоден като фундамент за сградата, която се кани да строи така, че да издържи въздействието на времето и бурята. Нека всеки се погрижи здравината на интелектуалния и нравствен фундамент на характера му да има адекватна надстройка. Имаща растяща и облагородяваща духовна същност, която трябва по съответен начин да трансформира смъртния разум и след това, в съвкупност с този пресъздадения разум, да се здобие с появата на устремена към безсмъртието душа. Вашата духовна същност, съвместно създадената душа, е жив растеж, но именно разумът и нравствеността на индивида е тази почва, върху която трябва да израснат тези висши прояви на човешкото развитие и божествено предназначение. Почвата на еволюиращата душа е почва човешка и материална, но предназначението на това съвместно творение на разума и духа е предназначение духовно и божествено. 1.5.6.5.3. 1738.2. Вечерта на същия ден Натанаил попита Исус, Учителю, защо се молим за това, Бог да не ни въвежда в съблазни? Когато ние добре знаем от Твоето откровение, че Отецът никога не прави това. Исус отговори на Натанаил, 1.5.6.5.4. 1738.3. Не е чудно, че задаваш такива въпроси. Аз виждам, че ти започваш да познаваш Отеца такъв, какъвто го знае аз, а не древноеврейските пророци, които го виждат толкова смътно. Ти добре знаеш, че нашия предци са били склонни да виждат участието на Бога практически във всичко ставащо. Те са виждали вмешателство на Бога във всички естествени происшествия, във всяко необичайно събитие в своя опит. Те свързваха Бога както с доброто, така и с злото. Смятаха, че той е смекчил сърцето на Мойсей и ожесточил сърцето на фараона. Когато човекът чувствал силен подтик да направи нещо, добро или лошо, то като правило той е обяснявал тези необичайни емоции така, Господ говор с мен и ми каза да направя това и това или да отида там и там. Затова, понеже тези хора толкова често и толкова бурно се поддаваха на съблазните, за нашите предци стана. Обичайно да вярват, че Бог ги е довел до това с цел да ги изпита. Накаже или укрепи. Но днес вие наистина знаете повече. Вие знаете, че хората твърде често се поддават на съблазни вследствие повелите на своя собствен егоизъм и импулсите на своята животинска природа. Аз ви призовавам, чувствайки такива съблазни, вие честно и искрено да ги възприемате като такива, каквито са, съзнателно да пренасочвате енергията на духа, разума и тялото, стремяща се да намери изход към по-високи пътища и по-идеалистични цели. Така ще можете да трансформирате своите съблазни и най-висши форми на облагородяващо нравствено служене и в същото време практически. Напълно да избегнете безполезните и изморяващи сблъсъци между животинското и духовното начало. 1.5.6.5.5. 1738.4. Но нека ви предупредя против безразсъдството на такова преодоляване на съблазните, когато едно желание се заменя с друго и привидно по-високо само за сметка на силата на човешката воля. Ако действително желаете да удържите победа над съблазните на по-малко съществената низша природа, вие трябва да постигнете такова състояние на духовен растеж, при което ще притежавате истинско неподправено влечение и любов към по-високите и идеалистични форми на поведение, с които вашият разум иска да замени тези по-низши и по-малко идеалистични наклонности, възприемани от вас като съблазни. Така ще се освободите от съблазните с помощта на духовното преображение, вместо все повече да натоварвате себе си с товара на измамното потискане на смъртните желания. Старото и нишето ще бъде забравено в любовта към новото. И висшето. Красотата винаги тържествува над грозотата в сърцата на тези, които са озарени от искрена любов към истината. В очистващата енергия на новото и искрено чувство е заключена огромна сила. И отново ви казвам, не отстъпвайте пред злото, а побеждавайте злото с добро. 1.5.6.5.6. 1739.1. Апостолите и евангелистите продължаваха да задават въпроси дълго след полунощ и от многобройните отговори бихме искали да представим някои мисли, изразени на съвременен език. 1.5.6.5.7. 1739.2. Развитото честолюбие, разумните съждения и изпитаната мъдрост са основни условия за материален успех. Лидерството зависи от природните способности, благоразумието, силата на волята и решимостта. Духовното предназначение зависи от вярата, любовта и предаността към истината, глада и жаждата за праведност, чистосърдечното желание да намериш Бога и да станеш като Него. 1.5.6.5.8. 1739.3. Нека откриването в себе си на човешки качества не ви обезкуражава.
Човешката природа може да я тегли към злото, но на нея не е присъща греховността. Нека неспособността да забравите напълно някаква част от своя прискърбен опит не ви потопява в униние. Грешките, които не ви се отдава да забравите във времето, ще бъдат забравени във вечността. Облегчете товара, лежащ на вашите души, с бързо придобиване на перспективен поглед към своето предназначение, вселенското развитие на вашия път. 1.5.6.5.9.1739.4 Не се заблуждавайте, не оценявайте достоинството на душата, изхождайки от несъвършения разум или плътските апетити на тялото. Не съдете душата и не оценявайте нейната участ с мярката на отделен злополучен епизод в своя живот. Вашето духовно предназначение се определя само от вашите стремежи и цели. 1.5.6.5.1.1739.5 Религията представлява изцяло духовен опит на еволюиращата безсмъртна душа на богопозналия човек, но нравствената сила и духовна енергия са могъщи сили, които могат да се използват при разрешаването на сложните социални ситуации и объркани икономически проблеми. Тези нравствени и духовни дарове правят всички нива на човешкия живот по-богати и значими. 1.5.6.5.1.1739.6 На вас ви е подготвен ограничен и скромен живот, ако се научите да обичате само тези, които обичат вас. Човешката любов действително може да се отличава с взаимност, но божествената любов изтича навън във всички свои стремежи към удовлетворяване. Колкото по-малко любов има в природата на всяко създание, толкова по-голяма е неговата потребност от любов и толкова повече божествената любов се стреми да удовлетвори такава потребност. Любовта никога не търси корист и не може да се посвещава на самата себе си. Божествената любов не може да съществува сама за себе си, тя трябва безкорисно да се посвещава. 1.5.6.5.1.2.1739.7 Вярващите в царството трябва да притежават вътрешна вяра, с цялата си душа те трябва да бъдат уверени в неизменната победа на праведността. Строителите на царството не трябва да се съмняват в истината на Евангелието на вечното спасение. Вярващите трябва да умеят все попълно да се отстраняват от житейската суета, да избягват тревогите на материалното битие и едновременно с това да освежават душата, да въодушевяват разума и да обновяват духа с вероисповедно общуване. 1.5.6.5.1.3.1739.8 Нещастията не лишават позналите Бога индивиди от мъжество, разочарованията не ги отчаиват. Вярващите са защитени от депресията, която предизвиква чисто материални катаклизми, живеещите в духа не изпадат в объркване поради происшествия в материалния свят. Кандидатите за вечен живот използват укрепващите и съзидателни методи, позволяващи да се посрещат всякакви превратности и незгоди на смъртния живот. С всеки преживен ден истински вярващите започват все по-лесно да извършват правилни постъпки. 1.5.6.5.1.4.1.740.1 Духовният живот необичайно повишава истинското самоуважение. Но самоуважението не е само възхищение. Самоуважението винаги е свързано с любовта и служенето на своите събратя. Човекът е неспособен да уважава себе си повече, отколкото обича своя ближен, едното е мярка за способността към другото. 1.5.6.5.1.1740.2 С времето всеки истински вярващ овладява умението по-успешно да привлича своите другари към любовта към вечната истина. Когато разкривате на хората добродетелта, днес по-находчиви ли сте, отколкото вчера? Когато ги призовавате към праведност, постигате ли тази година по-големи успехи, отколкото миналата? Когато водите жадуващи души в духовното царство, правите ли вие това с все по-голямо майсторство? 1.5.6.5.1.6.1740.3 Вашите идеали достатъчно високи ли са, за да осигурят вечното ви спасение, а вашите идеи достатъчно практични ли са, за да ви направят полезен гражданин на земята, способен да сътрудничи със своите смъртни братя? В духа вашето гражданство е на небесата, в плътта вие продължавате да си оставате граждани на земните църства. Оставете материалното кесарю, а духовното – Богу. 1.5.6.5.1.7.1740.4 Мярката за духовната способност на еволюиращата душа е вашата вяра в истината и вашата любов към човека. Но мярката за вашата човешка сила на характера е умението да се съпротивлявате на недоброжелателните чувства и вашата способност да давате отпор на мрачните размишления пред лицето на дълбоката печал. Поражението е истинското огледало, честно отразяващо вашето истинско лице. 1.5.6.5.1.8.1740.5 С възрастта, набирайки опит в делата на царството. Ставате ли вие по-тактични в отношенията си с недисциплинираните смъртни и по-търпими в общуването с упоритите съратници? Тактичността е опорна точка на социалния лост, а търпимостта е признак на великата душа.
Ако притежавате тези редки и чудесни дарове, с времето вие ще станете повнимателни и умели в своите достойни опити да избягвате всички ненужни социални недоразумения. Такива мъдри души са способни да избегнат много от неприятностите, които непременно се падат като дял на всички, които страдат от недостиг на емоционална адаптация, тези, които отказват да пораснат, и онези, които се отказват да остареят достойно. 156-519-1740,6 Всеки път, когато проповядвате истината и възвестявате Евангелието, избягвайте лъжливостта и нечестността. Не търсете признание, без да сте го заработили, не очаквайте съчувствие, без да сте го заслужили. Независимо от собствените си заслуги, широко приемайте любовта както от човешки, така и от божествени източници и щедро я отдавайте. Но във всичко останало, което се отнася до достоинствата и похвалите, търсете само това, което по право ви принадлежи. 156-520-1740,7 Позналият Бога човек със сигурност ще се спаси, той не. Се бои от живота, той е искрен и последователен. Умее храбро да понася на отвратимите страдания, не роптае, сблъсквайки се с неизбежните трудности. 156-521-1740,8 Само препятствията не могат да накарат истински вярващия, творещ добро, да скръсти ръце. Трудностите разгарят жарта на този, който обича истината, а препятствията служат само като предизвикателство за непреклонния строител на царството. 156-522-1740,9 И на много други неща учеше Исус, преди те да се приготвят да напуснат Тир. 156-523-1740,10 В деня преди напускането на Тир, за да се върне в района на Галилейското езеро, Иисус събра своите съратници и каза на 12-те евангелисти да се върнат назад по друг път, а не по този, по който той се кънеше да се върне с 12-те апостоли. На евангелистите, разделили се тук с Иисус, повече не им се случи толкова отблизо да общуват с Него. 6. Завръщането от Финикия 156-621-1741,1 През деня в неделя, 24 юли, Исус и 12-те излязоха от дома на Йосиф на юг от Тир и слязоха по крайбрежния път към Толемайда. Тук те спряха за един ден, обръщайки се с думи на утешение към група местни вярващи. Петър излезе пред тях с проповед вечерта на 25 юли. 156-622-1741,2 Във вторник те напуснаха Птолемейда и поеха на изток, придвижвайки се навътре в страната по Тивериадския път до Ютапата. В сряда спряха в Ютапата, където отново беседваха с вярващите за царството. В четвъртък те напуснаха Ютапата и тръгнаха на север по Керванния път, съединяващ Назарет с Ливанските планини към селото Заволон през Рама. В петък проведоха в Рама няколко срещи и останаха тук до събота. В неделя, 31 юли, те стигнаха до Заволон, прекараха вечерта там и на следващата сутрин продължиха своя път. 156-63-1741,3 Напускайки Заволон, недалеч от Гишела те стигнаха до пресечката с пътя Емагдала Сидон, откъдето тръгнаха за Генисерет. Разположен на западните брегове на Галилейското езеро на юг от Капернаум, там те трябваше да се срещнат с Давид Заведеев и да решат каква ще бъде следващата им крачка по отношение на проповедите на Евангелието за царството. 156-64-1741,4 В течение на кратката среща с Давид те узнаха, че много лидери са се събрали на противоположния бряг на езерото недалеч от Хереса, затова тази вечер Исус и неговите съратници бяха превозени на лодка на другия бряг. Един ден те прекараха в спокойна почивка в планината, а на следващия ден се отправиха към съседния парк, където учителят някога насити 5000. Тук те останаха в течение на 3 дни, провеждайки ежедневни беседи, на които се събираха около 50 мъже и жени, всичко, което остана от някога многобройните вярващи в Капернаум и неговите околности. 156-651,5 Докато Исус отсъстваше от Капернаум и Галилея, намирайки се в Финикия, неговите врагове решиха, че цялото му движение е разрушено. Те стигнаха до заключението, че бързината на неговото заминаване свидетелства за силната му уплаха и за това той едва ли някога ще се върне и отново да ги безпокои. Почти напълно се прекрати активната съпротива спрямо неговите учения. Вярващите отново започнаха да провеждат публични събрания и се наблюдаваше бавно, но успешно обединение на тези изпитани и истински вярващи в Евангелието, които останаха след неотдавнашното велико пресяване. 156-66-1741,6 Братът на Ирод, Филип, отчасти повярва в Исус и съобщи, че учителят може безпрепятствено да живее и да се труди в неговите владения. 156-67-1741,7 Разпореждането за повсеместното закриване на синагогите за ученията на Исус и всичките му последователи.
предизвика неблагоприятно отношение към книжниците и фарисеите. Веднага след като Исус като предмет на спор изчезна от полезрението, възникна вълна на протест. Действията на иерусалимските фарисеи и религиозни водачи на Синедриона предизвикаха възмущението на цялото еврейство. Много управители на синагоги започнаха тайно да отварят своите синагоги за Абнер и неговите приятели, твърдейки, че тези проповедници са последователи на Йоан Кръстител, а не ученици на Исус. 1.5.6.6.8. 1741.8. Даже Ирод Антипа се промени и узнавайки, че Исус пребивава на противоположния бряг на езерото във владенията на неговия брат Филип, извести Исус, че макар да е подписал заповедта за неговия арест в Галилея, той не е заповядвал да го задържат в Перея, с което даде да се разбере, че Исус няма да бъде подложен на преследване, ако остане отвъд пределите на Галилея. За това решение той съобщи и на евреите в Йерусалим. 1.5.6.6.9. 1742.1. Такова беше положението към началото на август, 29 година от нея, когато учителят се върна от мисионерското пътешествие в Финикия и пристъпи към реорганизация на разсеяните и уредели редове на своите изпитани последователи в тази последна, богата на събития година от неговата мисия на Земята. 1.5.6.6.1.0. 1742.2. Сега вече е ясно около какво ще започне борбата и учителят, заедно с своите съратници, се готви да пристъпи към провъзгласяване на новата религия, религията на живия Бог, пребиваващ в умовете на хората. Книгата Орантия. Документ 156 части съдържание. Документ 158. Документ 157. В Кесария Филипова. 1.5.7.0.1. 1743.1. Преди заедно с 12-те да отиде за малко в околностите на Кесария Филипова, Исус, чрез свързочниците на Давид, се уговори за посещение в Капернаум в неделя, 7 август, с цел да се види със своето семейство. Беше предварително уговорено, че тази среща ще се състои в лоткарската работилница на Зеведей. Давид Зеведеев се уговори с Юда, брата на Исус, за присъствието на цялото назаретско семейство, Мария и всички братя и сестри на Исус, и в уреченото време Исус, съпровождан от Андрей и Петър, тръгнаха за срещата. Можете да не съмнявате в това, че Мария и децата също се кънеха да отидат на тази среща, но се случи така, че група фарисеи, знаещи за пребиваването на Исус на противоположния бряг на езерото във владенията на Филип, реши да посети Мария и по възможност да разузнае за неговото местонахождение. Пристигането на тези иерусалимски емисари силно разтревожи Мария, забелязвайки напрежението и нервността на всички членове на семейството. Фарисеите решиха, че Исус явно трябва да им направи посещение. Затова те останаха в дома на Мария и, извиквайки подкрепление, започнаха търпеливо да чакат пристигането на Исус. Няколко пъти в течение на деня и Юда, и Ирод се опитваха да приспят бдителността на фарисеите и да изпратят на Исус вест, но техните опити не доведоха до нищо. 1.5.7.0.2. 1743.2. Скоро след обяд куриерите на Давид известиха на Исус, че фарисеите са се установили на прага на неговата майка, поради което той не предприе опит да навести своето семейство. Така, без вина на някой от страните, на Исус и неговото земно семейство за пореден път не се отдаде да се срещнат. 1. Събирачът на храмовия данък. 1.5.7.1.1. 1743.3. Докато Исус заедно с Андрей и Петър чакаха край езерото недалеч от лоткарската работилница, при него дойде събирачът на храмовия данък. Познавайки Исус, той извика Петър встрани и попита, нима вашият учител няма да плати таксата за храма. Петър искаше да се възмути от това, че някой може да очаква от Исус участие в поддръжката на религиозната дейност на своите заклети врагове, но забелязвайки странния израз на лицето на този човек, той основателно заподозря, че целта на събирача на данъка беше да ги хване в капан при отказ да платят обичайния половин шекел за храмовите богослужения в Йерусалим. Затова Петър отвърна, разбира се, учителят ще плати храмовата такса. Почакай при вратата, сега ще се върна и ще я донеса. 1.5.7.1.2. 1743.4. Но Петър прибърза. Техните пари се пазеха в Юда, който се намираше на другия бряг. Нито той, нито неговият брат, нито Исус носеха със себе си пари. И знаейки, че фарисеите ги издирват, те не можеха да отидат във Витсаида, за да вземат пари. Когато Петър съобщи на Исус за събирача и за това, че му е обещал да му плати, Исус каза, ако си му обещал, трябва да платиш. Но как ще успееш да изпълниш своето обещание? Смяташ ли отново да станеш рибар, за да удържиш дадената дума? Но, Петре, в дадените обстоятелства ние следва да заплатим дан. Няма да даваме на тези хора повод да ни обвиняват в правонарушения. Ние ще почекаме тук, докато ти отидеш с лодка да наловиш риба и когато я продадеш на съседния пазар, заплати на събирача това, което се пада за нас тримата.
1-5-7-1-3-1744,1. Целият този разговор беше чут от стоящия редом таен куриер на Давид, който даде знак на своя приятел, ловящ риба недалеч. Бързо да дойде на брега. Когато Петър се кънеше да отплава от брега, този куриер и неговият другар рибар му връчиха няколко големи кошници с риба и му помогнаха да ги отнесе на съседния търговец, който изкупи лова. И тези пари, заедно с това, което беше добавено от куриера на Давид, стигнаха на Петър за заплащане на храмовата такса за трима им. Събирачът взе парите и не започна да удържа глоба за просроченото плащане, тъй като те в течение на известно време бяха отсъствали от Галилея. 1-5-7-1-4-1744,2. Не е чудно, че в едно от вашите повествувания се говори за Петър, хванал риба с монета в уста. В тези дни се разпространяваха много разкази за съкровища, намерени в коремите на риби. Такива граничещи с чудеса истории бяха обичайно явление. Затова, когато Петър излезе и тръгна към лодката, Исус забеляза полушеговито, странно, че синовете на царя трябва да плащат данък, обикновено такса за поддържане на съда вземат от външни хора, но ние не бива да даваме на властите основания за заеждане. Върви! Може би ще хванеш рибата, в чиято уста ще намериш сребърна монета. Тези думи на Исус, както и това, че Петър така бързо се върна с храмовия данък, обясняват защо по-късно този епизод се превърна в чудото, записано от автора на Евангелието от Матей. 1-5-7-1-5-1744,3, заедно с Андрей и Петър Исус изчака на брега почти до зале слънце. Куриерите му съобщиха, че домът на Мария все още е под наблюдение, затова, когато се стъмни, тримата чакащи мъже седнаха в лодката и загребаха бавно към източния бряг на Галилейското езеро. 2. Във Вица и да Юлия. 1-5-7-2-1-1744,4. В понеделник, 8 август, когато Исус и 12-те апостола се установиха в Емагаданския парк недалеч от Вица и да Юлия, повече от 100 вярващи, евангелистите, членовете на женския корпус и други хора, интересуващи се от установяването на царството, пристигнаха от Капернаум на съвещание. И много фарисеи, узнавайки, че Исус се намира тук, също дойдоха. По това време някои садукеи се обединиха с фарисеите в опита си да хванат Исус в капан. Преди да тръгнат за закритото съвещание с вярващите, Исус проведе общо събрание, където присъстваха и фарисеите, които прекъсваха учителя. С критични забележки и всячески се опитваха да провалят неговата проповед. Главателят на смутителите каза: «Учителю, ние бихме искали да ни дадеш намение, потвърждаващо твоите пълномощия да учиш, и когато то стане, всички ще знаят, че ти си изпратен от Бога». Исус им отговори: вечерта вие казвате, че времето ще бъде хубаво, защото небето е червено, сутринта, че времето ще бъде лошо, защото небето е червено и надвиснало ниско. Когато видите облаци, събиращи се на запад, вие казвате, че ще вали, когато духа южен вятър, казвате, че ще бъде топло. Как така вие, толкова добре умеещи да разпознавате лицето на небето, сте напълно неспособни да разпознаете знамението на времената? На тези, които желаят да познаят истината, вече е дадено знамение, но за злонамереното и лицемерно поколение няма да има знамения. 1-5-7-2-2-1745,1. Казвайки това, Исус се отегли и се приготви за вечерното съвещание със своите последователи. На тази среща беше решено да предприемат обединена мисия по всички градове и села на Декаполис, още щом Исус и 12-те се върнат от Кесария Филипова. Учителят взе участие в планирането на мисията в Декаполис и, разпускайки събралите се, каза: аз ви казвам, пазете се от фарисейската и садукейска закваска. Не се залъгвайте с външните прояви на тяхната ученост и абсолютната им преданост към формите на религията. Мислете само за духа на живата истина и за силата на истинската религия. Не страхът от мъртвата религия ще ви спаси, а вашата вяра в живия опит, придобиван в духовните реалности на царството. Не позволявайте на предразсъдъците да ви заслепят и на страха да ви скувава. Не допускайте също така преклонението пред традициите до толкова да изкриви вашето разбиране, че очите ви да престанат да виждат и ушите ви да престанат да чуват. Целта на истинската религия е не само да донесе мир, но и да осигури прогрес. Душевният покой и интелектуалното развитие са възможни само тогава, когато с цялото си сърце заобичате истината, идеалите на вечната реалност. Пред вас стоят въпросите на живота и смъртта, греховните наслаждения на времето, противопоставени на праведните реалности на вечността. Още сега вие, встъпващите в новия живот на вярата и надеждата, трябва да започнете да се избавяте от оковите на страха и съмнението. И когато във вашата душа се пробудят чувства на служене на своите събратя, не ги заглушавайте, когато любовта към ближния изпълва вашето сърце, изразявайте подобни потици към обич чрез разумно удовлетворяване на действителните потребности на вашите ближни. 3. Признанието на Петър.
1.57.3.1.1745.2 Рано сутринта във вторник Исус и 12-те апостоли излязоха от Емагаданския парк в Кесария Филипова, столицата на владенията на тетрарха Филип. Кесария Филипова се намираше в край с дивна красота. Простираше се в очарователна долина между живописни хълмове, където от подземна пещера води началото си река Йордан. На север с цялата си красота се издигаха върховете на планината Ермон, а малко по на юг от хълмовете са. Откриваше величественият изглед на горното течение на Йордан и Галилейското езеро. 1.57.3.2.1745.3 Иисус беше ходил на Ермон в началото на своя път по създаването на царството и сега, преминавайки към заключителния етап на своя труд, той искаше да се върне на тази планина на изпитания и триумф, надявайки се, че апостолите могат да получат тук нова представа за възложената им отговорност и да се изпълнят с нови сили за предстоящите тежки изпитания. По пътя, приблизително в това време, когато те преминаваха южно от Емеромските води, апостолите започнаха да обменят впечатления за тяхната проповед и за това, как различните народи се отнасят към техния учител. 1.57.3.3.1745.4 Когато спряха за обяд, Иисус внезапно зададе на апостолите първия за цялото време въпрос относно самия себе си. Този неочакван въпрос звучеше така, какво говорят хората, кой казват, че съм. 1.57.3.4.1746.1 Дълги месеци Иисус беше обучавал апостолите, разкривайки същността и характера на Царството Небесно. И той добре разбираше, че е настанало време, когато следва да пристъпи към подълбоко разкриване на своята собствена същност и лична връзка с Царството. И сега, когато седнаха под черничевите дървета, учителят се приготви за една от най-важните беседи за всичките години на общуване с избраните апостоли. 1.57.3.5.1746.2 Повече от половината от всички апостоли предложиха своите отговори на въпроса на учителя. Те му казаха, че всички познаващи го хора го смятат за пророк или необикновен човек, че даже. Неговите врагове изключително много се боят от него, обвинявайки го, че своето му бъщество той дължи на връзки с княза на дяволите. Те казаха, че някои хора в Юдея и Самария, които не са го виждали лично, го смятат за възкръсналия от мъртвите Йоан Кръстител. Петър обясни, че в различно време различни хора го сравняваха с Мойсей, Илия, Исея и Еремия. Като изслуша тези отговори, Иисус стана и като. Гледаше отгоре надолу към 12-те седящи пред него в полукръг, с поразяваща ги подчертаност с плавно движение на ръката попита, а какво ще кажете вие, кой съм аз? Настъпи напрегнато мълчание. 12-те, без да откъсват очи, гледаха учителя и тук Симон Петър скочи на крака и възкликна, ти си спасителят, син на живия Бог. И 11-те седящи апостоли в един порив станаха в знак на това, че Петър изрази тяхното общо мнение. 1.57.3.6.1746.3 Като ги помоли отново да седнат и оставайки прав срещу тях, Иисус каза, това ви беше разкрито от моя Отец. Дойде вашето време да узнаете истината за мен. За сега аз искам на никого да не казвате за това. Да продължим пътя си. 1.57.3.7.1746.4 И те тръгнаха за Кесария Филипова, където пристигнаха късно вечерта и спряха в дома на очакващия ги селса. През тази нощ апостолите почти не затвориха очи. На тях им се струваше, че чувстват настъпването на велико събитие в техния живот и в труда за благото на царството. 4. Беседата за царството. 1.57.4.1.1746.5 От времето на кръщаването на Исус от Йоан. Кръстител и на превръщането на водата във вино в Кана апостолите в различни периоди фактически го смятаха за Месия. Някои от тях в течение на някакво време действително вярваха, че той е дългоочакваният спасител. Но щом в техните сърца се пробудеха такива надежди, учителят ги разбиваше на парчета със съкрушителна дума или разочаруваща постъпка. Те вече отдавна пребиваваха в объркване поради противоречията между съхраняваните в съзнанието им представи за очаквания Месия и пазения в сърцата им опит от своята необикновена връзка с този необикновен човек. 1.57.4.2.1746.6 В сряда, когато денят вече беше в разгара си, апостолите се събраха в градината при селса за обедна трапеза. През по-голямата част от нощта и цялата сутрин Симон Петър и Симон Зилот горещо убеждаваха своите събратя, опитвайки се да доведат всички апостоли до беззаветно приемане на учителя не само като Месия, но и като божествен син на живия Бог. Те двамата практически напълно се схождаха в своята оценка за Исус и усърдно се трудеха техните. Събратя изцяло да приемат гледната им точка. Макар че Андрей продължаваше да осъществява общото ръководство на корпуса на апостолите, неговият брат Симон Петър с всеобщо съгласие все повече ставаше изразител на техните възгледи.
1574-3-1747,1 всичките седяха в градината, когато около обед се появи учителят. На техните лица беше изписано изражение на възвишена тържественост и когато Исус се приближи, всички станаха. Исус на напрежението с приятелска и братска усмивка, толкова характерна за него, когато неговите последователи твърде сериозно възприемаха себе си или някое ставащо с тях събитие. С жест той им даде знак да седнат. Занапред 12-те никога не приветстваха учителя със ставане. Те видяха, че той не одобрява такава външна проява на уважение. 1574-1747,2 Когато завършиха трапезата и пристъпиха към обсъждане на плановете за предстоящото пътешествие по Декаполис, Исус внезапно ги обходи с поглед и каза: «Сега, когато измина цял ден, откакто се съгласихте с изявлението на Симон Петър относно личността на Сина човешки, аз бих искал да ви попитам, остава ли същото вашето мнение?» Чувайки това, 12-те станаха и Симон Петър, правейки няколко крачки към учителя, каза: «Да, учителю, остава. Ние вярваме, че ти си синът на живия Бог». И Петър седна заедно със своите събратя. 1574-5-1747,3 Продължавайки да стои, Иисус каза на 12-те: «Вие сте моите избрани посланици, но аз зная, че в дадените обстоятелства не бихте могли да стигнете до тази вяра само с човешкото знание. Това е откровение на духа на моя Отец, обърнато към тайниците на вашите души. И тъй като вие правите това признание благодарение на това, което ви е разкрито от духа на моя Отец, аз трябва да ви заявя, че върху този фундамент аз ще построя братството на Царството Небесно. Върху тази скала на духовната реалност аз ще построя жив храм на духовното братство във вечните реалности на Царството на моя Отец. Никакви сили на злото и греха няма да преодолеят това човешко братство на Божествения дух. И макар че живият дух на моя Отец ще бъде извечно божествен ръководител и възпитател на всички, които свързват себе си с връзките на това духовно братство, на вас и вашите последователи аз предавам ключовете от външното царство, властта над нещата тленни, социалните и икономически страни на това обединение на мъже и жени като членове на братството. И отново той им заръча все още да не казват никому за това, че той е синът Божий. 1574-6-1747,4 Иисус започна да вярва в предаността и честността на своите апостоли. Както предполагаше учителят, вярата, способна да устои пред това, което в последно време се наложи да понесат неговите избрани представители, задължително ще издържи най-тежките изпитания, очакващи ги в най-близко бъдеще, ще извади от привидното крушение всичките им надежди в новата зора на новия съден период и ще освети пребиваващия в тъмнина свят. В този ден учителят повярва в предаността на всички свои апостоли, с изключение на един. 1574-7-1747,5 И от този ден нататък Иисус се занимаваше със строителството на живия храм на този вечен фундамент на своето божествено синовство и тези, които благодарение на това осъзнават себе си като синове Божии, са човешките тухлички, съставляващи този жив храм на синовство, въздигнат в слава и в чест на мъдростта и любовта на вечния баща на духовете. 1574-8-1747,6 След тези думи Исус накара 12-те да отидат в планината и да останат там без него до вечеря в търсене на мъдрост, сили и духовно водителство. И те направиха така, както каза учителят. 5. Новото разбиране. 1575-1-1748,1 Новата и най-важна черта на признанието на Петър беше недвусмисленото осъзнаване на Исус като Син Божий, осъзнаването на неговата безспорна божественост. От времето на неговото кръщение и сватбата в Кана апостолите различно го смятаха за месия. Но юдейската концепция за избавителя на нацията не предполагаше, че той ще бъде божествено същество. Евреите научиха за божествения происход на месията, той трябваше да бъде помазаник, но те едва ли си го представяха като Син Божий. Във второто признание особено значение придоби неговата обединена същност, небесният факт за това, че той е Син човешки, както и Син Божий. И учителят заяви, че именно върху тази велика истина за съюза на човешката и божествената същност той ще построи Царството Небесно.